и 2200 подкаст епизод пореден. В тези смутни времена на гост ни е Стоян Панчев, лидер и основател на българското либертарианско общество. Как си? Ами, мерси, добре. Малко странно в тази сграда. Последния път, като бях тук в съседния вход. При Дарик. Да. Вало Королев го знаете, нали? Да. Той, нали, знаете с какво е известен? С кое от всичко? Като ходи на интервюто, където нещо не му харесва по време на интервюто. Дига скандали, чупи. Дига скандали и си тръгва. Ние много искаме, между другото, да го поканим по-нататък и много сме не, си говорили. Не искам да чупи тук. Той не чупи, той си тръгва, нали? Да, да. Като си ядоса си тръгва. И последния път, като бях в тази сграда, нали, съседния вход при Дарик Радио, те ми ядосаха и аз единствения път, когато съм бил в някаква медия, когато съм си тръгнал, беше тук. Лошо. Нищо. Да. Няма си тръгваш от това. Този път няма стръгвам. Не безпокойно, ние сме заключили долу, така че въобще не можеш да тръгваш с той тук, въобще не се притесняваш. Тая опция няма. Кажи ни сега, ние се намираме в едно доста особено време. Как изглежда цялата безумна картинка в страната ни през очите на един либертарианец? Какво виждаш ти през твоя прозорец? Мога ти кажа, че за мен е всичко, което се случва, е естествено. Това е нещо, което очаквах да се случи по доста време. Да. Сега имаше катализатори на ситуацията. COVID, нали, като имаш COVID, следват икономическите проблеми. Икономическите проблеми се отразяват тежко на такава власт, която е тук 10 плюс години. И тия процеси, тия неща, които са натрупали във времето, в един момент трябва да видят някаква реализация в реалността. И това се случва в момента. Той модел, който познаваме от последните години, който, нали, аз го описвам малко по-различно от повечето коментатори по този въпрос, но... Затова си тук. Да, ами, но се радвам, благодаря за поканата, между другото. Да, и защото нас ни обвиняват постоянно, че каним само консерватори, което не е вярно. Но затова решихме да стреляме най-високо в либертарианството и да дължите. Ами, много благодаря на колегата Димитър Карагиев. Един от първите ни гости. Първите ни гости беше. Ами, той си е също, нали, от нашата хубава школа. Той е анархист, този човек. Между другото, аз съм анархист. Аз съм анархо-капиталист, се казва. Това е правилният термин. И, нали, пак смятам, че не трябва да има държава. Просто това нещо, което трябва да е замести, не е същото, което, например, искат анархистите, които в момента протестират против Тръмп. Виждали сте и тия в Штатите с... Да, трябва да поговорим за това също. За Black Bloc с удоволствие бих поговорил. Но тези наши протести в момента, които се случват, докато говорим, между другото, в момента текат протести пред президентството и може би ще се преместят пак към съдебната палата, най-вероятно. Какво мислиш за тия протести? Къде е фокуса? Защото може би това е въпроса, който всички искаме да... Отговора, който всички чакаме. Дали фокуса е на оставката на Гешев? Или фокуса е върху ситуацията с НСО, или фокуса е върху Летния сарай и цялата акция, прекрасната акция на Христо Иванов. Много добра акция, наистина. Респект за това поведение и изобщо достойната позиция, която имат тия хора. Аз бях много впечатлен от това, което видях. Имаше смисъл в него. Та, къде е фокуса за тебе? Фокуса не е решено къде е фокуса. Мисля, че за съжаление, може би, трудно ще бъде върху Гешев. Това е малко обскурна тема. Хората не знаят какво е прокуратурата, каква е ролята на Гешев, каква е разликата между Гешев и съдебната система. Той е в съдебната система, но в същото време по-скоро не би трябвало да бъде вътре. За разлика от съдиите, той има една такава недостъпност до самия главен прокурор. Той в същото време, за разлика от съда, който е в някаква степен децентрализиран, имаме една централизация в прокуратурата. Неща, които са, нали, на фини детайли, полиси детайли, ако искате, които широката публика може би няма да оцени. Вчера на протеста, където бях, в един момент бяхме всички пред президентството. Така, началото още. Началото, да. Видяхме президента, излезе, така неговите фенове поздравляваха го, имаше медии и прочее и прочее. И в един момент стана време да се тръгва на някъде. Нали, при протестите, това може би го знаят слушателите, който има тъпана, той задава посоката. И в един момент стана едно странно нещо, където една част от групата тръгна към Министерски съвет, т.е. отиде да каже какво мисли на Борисов. Групата, която е там заради Демократична България, заради Христо Иванов? Или? Не, другата група. Другата група. По-скоро та беше Майя Манолова, по-лявата група. Да, точно така. Също ти каза към Министерски, а другата тръгна към съдебната палата, за която аз говоря. Точно така, да, другата тръгна към съдебната. И те всъщност, тъй като
За мен това е някаква такава показно на това, че това е сложна тема. Групата, която тръгна към Съдебната палата, трябваше да изчака останалата група, която отиде към Министерски съвет, да се навика по Борисов, нали, да му каже какво мисли за него и след това, нали, в някаква степен остатъците от тази група да тръгнат към Съдебната палата. Просто защото това е малко по-различно. Не е естествено за много хора да отидат и да протестират срещу главния прокурор. Събраха се няколко групи, това е много интересно, защото оригиналната, поне това, което виждам аз по хората около мен, за младите хора повода за протеста беше акцията към сараите. И Демократична България и тази група клонеше към този повод, този протест. Реакцията на президента събра и малко по-възрастни хора. Изведнъж се появиха Майя Манолова и така нататък, и Корнелия Нинова, и казаха някакви безумни неща. И тези две групи се събраха за момент пред президентството, разделиха се след това и важният протест, който беше според мен смисъла на всичко това, беше пред Съдебната палата. Това е през моите очи. Ами за мен е важни, всичките бяха важни. Първо, нали, ако тръгнем от Румен Радев, там въпросът беше също много ключов и той е свързан с Съдебната палата. Аз, например, отидох пред президентството, не защото толкова искам да подкрепя Румен Радев. Предполагам, да. Колкото защото това, което направи прокуратурата спрямо президентството като институция в този момент, беше, нали, неприемливо. Да. Вътре да влизат въоръжени мъже, да арестуват сътрудници на президента, като към това нещо допълним и днесните изказвания на самия Гешев. Да, слушах го. Да, който на практика го заплаши. Който обяви война на президента от всякъде и обяви, че след като се мине през след като мине мандата, едва ли не ще разследва президента. Ако Конституционният съд не му разреши сега да го арестува, ще чака да мине ще мандата. Ще чака да мине мандата, което е края на другата година, 2021. Тоест и дори този момент беше ключов, независимо какви са ти политическите окраски, независимо какво мислиш за самия президент и така нататък. Това също беше ключов момент. Тоест да първо дотинем при президента и да кажем на прокуратурата, че тя няма работа да ходи там, в общи линии да се опитва да упражнява политически натиск. Следващата стъпка да отидем пред Министерски съвет, да кажем на премиера Борисов, аз имам много неща да му казвам, но да му кажем, че всъщност неговото време е изтекло. Да. Че това, което той се занимава, нали, имам огромен списък аз, нали, не знам дали ще ни стигне. Нашия формат е дълъг. Може и да успеем тогава, нали, почваме едно по-ново след това. И т.е. третата стъпка вече е... И трета стъпка вече отиваме Гешев. Към Гешев, защото всъщност в някаква степен Гешев е по-труден от Борисов. Борисов. Мислиш ли? Ами да, защото на какво почива властта на Борисов? Той е на демократичен вот, той е на демократично одобрение. Затова в някакъв смисъл е по-лесно да свалиш политик от власт, отколкото много властен бюрократ. Специално в тази ситуация не е ли въпрос на канализиране на енергията спрямо ситуацията? Защото в момента имаме една тълпа, която вижда конкретни ситуации, търси решение и има едно лице, което е едва ли не е злодея, в който всичко се проектира. Злодея, нали, в кавички. Няма злодеи, няма добри и лоши, но човека, който е виновен за много от тия неща, всъщност е лицето на Гешев. Няма как протест да свали Доган. Доган официално не играе. Няма как да махнем от някъде Делян Пеевски. Много трудно може да обвиним официално правителството, въпреки че всички го обвиняваме и можем, но не можем фактологично да навържем точно нещата за тази ситуация към правителството и към Бойко Борисов. И лицето, към което всички се целиме, малко или много, е Гешев. Ами, аз мисля, че всъщност можем и към Борисов да насочим. Аз се надявам да можем. И Христо Иванов всъщност тръгна в тази посока. Да. Така, и самия всъщност и президента така подаде тази посока. Всъщност ние сме в една много специфична ситуация. Има един такъв модерен, между другото, политически философ. Истинското му е Къртис Ярвин, псевдонима е Меншъс Молбък, който говори за опасността на това да имаш скрита власт. И тук е това, което ти каза току-що. Откъде ще свалиш Делян Пеевски? Мисля, не можеш да отидеш. Къде ще протестираш против Делян Пеевски? Да. Айде да кажем, ето виж Христо Иванов, да, българистите, нали, умно красивите, както то всички сме такива, нали, в тази студио, мисля, че. Нали, поне като културна принадлежност и възраст и така нататък. Така. Що аз съм анархокапиталист, не мисля, че това е много представена група, нали, честно казвам. Ти я представяш в момента. Така, имам предвид в, примерно, избирателите на Демократична България. Така е. Макар, че познавам няколко. Така или иначе, там имаме
имаме един опит да фокусираме енергия към, към Ахмед Доган. Въпреки, че той държи абсолютно неофициална, голяма, но неофициална власт. Така. И това е, нали, това, което предстои в събота, да. Второто дебаркиране, втория штурм на... Какво беше? Росенец. Росенец, не, бяха измислили едно име като Нормандия, само че Доган... Имаше нещо в интернет, като, да. Место штурма на Нормандия, место десанта на Нормандия, десанта на Доганландия, нещо е такова. Нещо беше. Е, сега гледах Спас, който прави комиксите, направил ни страхотен такъв шарж с... имаш Росенец, така направен на двореца Росенец. Отгоре едно око на леко пино, човек с сучи оца, нали, като окото на Саурон. Отпред орки с така диагоналки. Пред тях едно огре, което е Делян Пеевски. Бойко Борисов като Назгул, който язди кон, който е министърката на туризма. И в небето е Делян Пеевски на такъв на дебел дракон, който е... Да, той е дракон. Да, той язди дракон. Пак тези деветимата назголите точно. Да. И само, че той е облечен в полицейска униформа. Супер добро, супер. Между другото, съветвам всички да го видят. Много добър шарж. Та, така да е, смисъл. Стигнахме до точно до някакъв е такъв сблъсък и нали, връщайки се на това, което ти каза, той успя да концентрира Христо Иванов и да българистите. Днеска между другото, Борисов каза, че това е благодарение на чуждестранни разузнавателни офицери. Днеска толкова безумни неща каза Бойко Борисов, че не знам откъде да започнем там. Уникални Борисов, но каза, че това е било идея, имало е помощ на чуждестранни разузнавателни офицери. Това беше директно си го каза това нещо. Но така или иначе беше много добре направено. Намерен е начин да се концентрира тая енергия, да се натиска. Нали, къде може да бъде натискан Ахмед Доган? На двете места, които той обитава. Сараите в Бояна и сараите на Росенец. Той е точно като митичен злодей. Ами, да. Някакво фентазите живее в замъците и ние трябва да отидем да атакуваме замъците. Да штурмуваме. Ти спомена тази скритата власт, която, нали, очевидно има, но всички тия събития, които станаха то последните месеци, то не бяха арестуване на заместник министри, на чистки, превиквания в прокуратурата и така нататък, даже свързано и с Геша, според мен, това цялото нещо. Част от една голяма игра ли е това според тебе? Някакво пренареждане на властта, пренареждане на силите. Какво говорим, Бошков, всички тия неща, които се случват, аз за мен, това цялото нещо за мен е едно цяло. Не знам защо, не знам така го виждам аз. Какво мислиш ти? Да почна с личния ми опит, защото в крайна сметка аз това се занимавам професионално. Нали? Аз съм професионален идеолог, активист, нали, това правя. Професионален идеолог е доста яко. Да, в смисъл, да. Аз това си мечтах да бъда, като се върнах от чужбина тук в България, мечтах да бъда, нали, точно професионален агитпроп идеолог. Нали, сериозно го казвам. Сме поканали правилния човек да си говорим за тия неща. Да, и всъщност малко хора им се отдава, нали, чуком на мен за сега ми се отдава, вече примерно от, колко да кажем, от 7-8 години това нещо да се занимавам професионално. Да. Мога да ви кажа, че, нали, това е някакъв опит, 7-8 годишен. Разбира се, той е затворен на практика в властването на една власт. Макар, че 2013 тук и аз се върганах по улиците и лежах на Орлов мост, на Звезда и така. Нали. Даже пред мен един човек, много хубава история, всеки път разказвам. Примерно 10-15 човека сме на Орлов мост, ама на обяд сме го запушили. Това е 2013 при Орешарски. Да. И примерно двама-трима такива като мен либертарианци и зелени такива, хипита, нали, пичове. В един момент... Зелени хипите. Зелени, такива са хипите бяха. Да. Един до мен е един такъв, той беше може би трета група, такъв един възрастен мъж с кожно яке на обяд в такава жега и държи една такава бутилка и се клатушка, пластмасова с някаква прозрачна течност. И извънш взима тази бутилка и почва така да се залива. И аз викам, бати, тоя пияница, защо се залива с тази ракия? И докато това го прави, аз, той до мен, както даже по-близо, отколкото ти. Да. И в един момент един милиционер така скача и като в кетча му се хвърля и го събаря на земята. И в този момент, в тази секунда, мен ми замирисва, значи е бензин. Ми замирисва на бензин. Той човек седеше и се заливаше така с бензин на обяд, на Орлов мост. Ние сме го запушили, пак да казвам, 15 човека. В този момент знаеш колко е сериозно всъщност. Да, беше много сериозно, особено за някои хора. Така да е, моя опит е от тогава, нали, тръгнал е съвсем такъв, нали, човек, който протестира и днес съм си професионален идеолог. Мога да ви кажа, имайки този опит с на практика едно управление,
на Борисов, нали, като имаш предвид, че колкото по-напред във времето време, аз толкова повече се занимавам, толкова повече навлизам в нещата. Трупаш опит повече. Трупам опит и нали, аз вече съм на 31 години. Последните, след като започна COVID, нещата абсолютно се промениха. Не беше, според мен, не беше заради самия COVID, не беше заради това, че има болни хора или нещо такова. Нещо в самата система, и то на най-горните етажи, и в това как тя е подредена, нещо се пренареди. И аз първо го забелязах с това, че, например, ме баннаха от Нова телевизия. Спряха да ме... Нали, аз ходих примерно два пъти месечно ходих в Нова телевизия. От един момент нататък, който мога да го проследя даже кой е, тези същите продуценти, които нали, имаме добри взаимоотношения с тях, спряха да ми се обаждат. Ясно. И се случи едно... Нали, и на някои други места подобни неща се случиха. Някои хора подспират да ти говорят, някои хора се дръпват, казват не мога сега. Нали, изведнъж всичко замръзна. Нали, нещо се пренареди. И малко след това нещо започнаха тези неща, които в момента коментираме. Те, нали, лека по лека ескалирайки до момента, в който сме днес, които според мен ще ескалират и в бъдеще. Тоест, ти си прав, или може би, не знам дали го твърдиш или само ме питаш. Твърда го по-скоро. Твърдиш го, да. Имаме нов момент. Имаме момент, който е точно някакво пренареждане. Може да, нали, слушам много теории, следвам своята интуиция, мога да ви кажа аз какво мисля, че да се случва, но със сигурност, това е гарантирано, че има пренареждане. Как го виждаш ти? Ами, според мен, нали, това не е, изобщо не е моята хипотеза и не съм сигурен, че аз имам достатъчно познание или инсайдерски такива, някакъв ноу-хау инсайдерски, за да го твърдя, но мисля, че първо на Борисов времето започва така да изтича. От той... няколко години си го говорим това и се не изтича и не изтича. Се го вярвам. Ами вижте сега, той аз това много често го повтарям. Борисов базира властта си на две неща такива основни. Първо е харизмата му, която не може да му отрече. Безспорен майстор в това отношение. В общуване, в обращение към хора, към медии. Той просто е страхотен играч на световно ниво, наистина. Наистина високо ниво. Вижте, аз винаги казвам, отворете, намерете в Фейсбук на ГЕРБ жени Фейсбук страницата. Типа, разгледайте снимките от техните срещи. Такава искрена любов. Прегръдките. Нали, не от него към така активистките, в обратна посока. Да. Да. Нали, няма нужда от повече. Нали, това за мен е достатъчно. Разбира се, нали, дори днешния монолог, който е пълен с абсурди, наистина, пак се вижда, че нали, сравнило с това, което говореше Геш, защото аз днеска така се занимавах основно да слушам брифинги. Той даже гласа му подскачаше на моменти, ако обърна внимание. Трепереше. Да. Беше толкова напрегнат. Аз го слушах на телефона без слушалки, докато правях някакви неща из къщи и пак усетих моменти, в които, както говори, и прави нещо. Точно така. И гласа му от нерви, просто от напрежение, трепереше и подскачи. Беше безумно. Днеска много съм пропуснал. Аз нищо не съм гледал, нищо не съм слушал. Имаш, за до вечер имаш брифинги. Да, аз днеска цял ден бях на такова, още няма как да го Бойко два пъти влезе в ефир днеска. Да. Дълги монолози. Само чух, че имало нещо, но аз бях... Да. Два пъти бяха нещата. А добре, всъщност, дай, доискажи се докъде виждаш ти нещата. Да, смятам, че... Чай сега, какво говорих? Пренареждането. Пренареждане. Със сигурност има някакво изтичане на давността на Борисов, макар че той... на какво се базира властта му, това ви обяснях. Първото е неговата харизма. Нали, да. Там няма нещо много така... Не е някакъв особен инсайд, който ви казвам. Второто нещо, което... Искаш да кажеш, че Бойко не е политически мастермайнд. Ще разбиеш тия иллюзии на толкова много хора. Той е мастермайнд, но не е мастермайнда, който е примерно Доган. Да. Доган е по-скоро човек, който е... Нали, наистина и там, според... Нали, отново тук, ако се базирам вече на исторически такива препратки, примерно Османа Кутай, какво е казал. Така. Нали, не мога аз да кажа, защото очевидно не знам достатъчно. Но там по-скоро има план, има някакъв поглед върху общата структура, докато Борисов... Има подмолно тихо действие. Тихо действие има. Има нали, ако слушаш това, което ти говорят старите кримки, има план на Луканов в ДСЕ, който се изпълнява и там нещата са замислени поне в някакъв общ смисъл как да вървят.
Докато при Борисов е инстинктивно. Той може да усети мене, тебе, обстановката, активистката на ГЕРБ, какво мисли. Това са неща, които са, това са, нали, точно инстинктивни. Те идват от твоята същност. Както, нали, Майкъл Джордан може да отиде да разцепи, нали, забивки и в същото време да е най-нахъсания на терена, въпреки има 6 там победа, 6 шампионата, да, вече спечени. Това е едното. Второто, което е супер недооценявано, и аз се опитвам непрекъснато да говоря за това нещо, е, че цялата тази структура е подкрепена от Европейския съюз. Така. Ето днеска излезе ЕНП, казаха пълна подкрепа на Борисов, много го обичаме. Но не е само това, нали? Това е нещо, което седи, нали, поне от тези 10 плюс години. Всичките европейски фондове, които тук се разпределят, това е инструмент, който предишни български премиери, така номер едно в държавата, не са имали на разположение. Това ти дава възможност, първо, да задоволиш един широк кръг от олигархията. Нали, да насочиш към този, към онзи. Нали, я, сега да не си взема да ме осъдят някъде, но... Това е подкаст, говориме си каквото си искаме и не ни интересува. Ние може да си говорим. Ама въпросът е последствието от това. Но ще построи някой магистрала, ще построи някой стадион в село с 300 старци. Нали, ще се съберат малко за хафване. Да. За нас тук умно красивите софийски бюргери ще ни направят метро. Аз, честно казвам, сега харесвам и да имам метро. Нали, екстра е. То даже е хубаво метрото. Даже са се справили с метрото. Да. Даже са се справили с метрото. Нали, това мога да призная, нали, за София, като човек, който е живял тук цял живот. Да. Нали, направиха метрото и махнаха кучетата. Факт. Нали, не знам как стана това с кучетата. Изведнъж се случи, някакси Фандъкова не е поела отговорност. Нали. Аз ако бях Фандъкова, ще да кажам, аз карах уличните кучета, не знам защо не го прави. Така или иначе, нали, метрото със сигурност е построено с европейски пари. И ти имаш възможност хем да задоволиш така една група олигарси, хем, нали, на някой да хвърлиш заличка, на друг да хвърлиш метро. Да не говорим вече, нали, за субсидии, за земеделците, които са всъщност основното перо в бюджета на Европейски съюз, са селско-стопанските субсидии. Така че ти всъщност имаш едни така няколко процента от БВП всяка година, не са откраднати от местните данъкоплаци, нали? Данъците на практика са насилствено отнемане на собственост. Аз не искам да дам, има един калкулатор колко давам на Института за пазарна икономика, всеки може да влезе да си цъкне колко пие, колко получава и така нататък, и да види колко всъщност от реалните си доходи ги дава под формата на данък. Такива като нас тук е сме седнали, между 45 и 50% от това, което е бруто, ти го даваш на държавата под формата на данък. Което е адски много. Това е супер много. Макар че, нали, тук твърдиме, че България заради плоския данък е с много на фона на света, да, това е теорията, която се шири, че просто е много по-малко. Което реално не е съвсем така, примерно защото имаме високи осигуровки. Тези пари всъщност не са взети от тукашните данъкоплаци. Дали са ги немските и холандските данъкоплаци. Те са дали тия милиарди. Ти ги взимаш, на практика не си ги отнел от тукшното население, но можеш да ги раздаваш. Това представете си каква власт е. И всъщност това е втората опора на Борисов. Това е нещо, което го държи на власт. И днеска, като ни казват, добре, хайде, лева влиза в ERM2, всъщност това ще е пореден такъв жест. Нали, Европейски съюз, който е много за демокрация, много за върховенство на закона, много за медийна свобода, който много се бори за тия работи, днес на това управление, при тези обстоятелства, нали, този бандитизъм, който се шири, те ще кажат, ами добре, заповядайте в този пореден ексклузивен клуб, който аз между другото не харесвам чисто от гледна точка и на икономика и на политика, може да си говорим за това, ако искате. Да. Но така или иначе, самият факт, че те приемат в него, е някаква форма на доверие. Ти казваш, аз се вярвам на тези същите хора, които ние всички знаем, че, нали, в крайна сметка те поддържат тази система на бандитизъм. Така че това е втората колона на властта на Борисов, която е много недооценена според мен. Само като спомена за тези европейски субсидии, сега се говори, че след тази година по-голямата част от тези субсидии спират. Какво става от нататък с нашата икономика, като кажеш, че до тия 10 години се е градила по някакъв начин точно на тези европари? Ако спираха, ще има много хубави така преконфигурации, но няма да спрат. Няма ли да спрат? Няма да спрат, особено сега той си го каза, Борисов, че Кристалина Георгиева, шефката на МВФ в момента, му беше обещала, че той ще спи на пух и на възглавничка. Да, спомняме си този момент. Че по тръбата ще
ще тръгне мазнинка. Мазнинката е от така наречения спасителен фонд на Европейския съюз, mm-hmm. което е една така безумна, така крайно социалистическа мярка на Европейския съюз, която между другото е свързана с федерализирането на Европейския съюз, т.е. с превръщането на Европейския съюз не на съюз на независими държави, какъвто е в момента, а с една стъпка към това Европейския съюз да бъде една обща държава, където нали, България ще бъде щат, нали, както Калифорния щат. Както в Америка, да. Както в Америка. Нали? Това е една такава стъпка. Точно този фонд, който в момента... Те още не са го договорили, текат доста разправи по този въпрос, защото нали, в крайна сметка пак тече процеса, при който холандците и германците плащат на италианците и на нас. Фил, добре ли си? Той стресира се като чуче. Като чуче ще ставаме федерален европейски съюз и той направо почне да изпуска техника и неща. Правилно. Да. Аз това много често го ти спомена консерватори и така нататък. Те са наши приятели. Ние с Цето сме като тия хлопетата в квартала, деца приятели с всички. Нещо не ни е наред, защото всички сме приятели. Добре. Моят проблем с консервативни националисти е, че не обръщат внимание на този процес. Нали, всички сме, нали, ето идват съединението, освобождението. Чакай, да те спра. Да. Ти мислиш, че това е реално, че изобщо нас, дори да има такава идея за Европейски съюз, който е на федерален принцип по-скоро, ти мислиш, че близките 30 години ние изобщо ще бъдем допуснати в нещо такова? И другия ми въпрос, това толкова ли е лошо за нас? Защото аз като попътувам малко и като отида в една Франция, една Германия, Швейцария, Италия, аз не виждам да живеят зле тия хора. Даже много по-добре са нещата, отколкото в нашата мила родина, колкото и да не ми се иска. Ами, затова си прав, със сигурност са по-богати, отколкото тук. Но първи въпрос е дали са станали богати, правейки това, което правят в момента. И, нали, лесният отговор на това нещо. Аз даже това съм си писал магистърската теза, как забогатяват държавите. И това е, че не. Това, което правят в момента, не ги е довело до това богатство. Наличието на това богатство им дава възможност те да прилагат тези политики, които имат в момента и на практика лека по лека да ерозират това нещо, което са постигнали в миналото. Е, да, ма това са примерно една Италия и една Германия. Това са загубилите страни на войната и те пак излизат нагоре. То и ние сме, естествено, загубила страна, но съвсем спокойно може да сложиш една Франция, една Италия, една Германия на сравнително обща ос, за разлика от ние тук на Балканите. Ами, първо, че те не са имали, те може да са преживели, да кажем, ако бруши самия, примерно, национал социализъм. Аз това е една от нещата, които съм се занимавал доста да чета за икономиката на нацистска Германия. Ако дори броиш на икономиката на нацистска Германия, която също е имала много проблеми, това е един така популярен мит, че Германия била много силна икономически, когато започва Втората световна, тя не е била толкова богата икономически. А тя идва от Първата световна война, реално, и положението е доста тежко след Първата световна война. Доста е тежко, тя всъщност има огромни репарации, с които трябва да се справя. Те са в основата на голяма част от политическите процеси 20-те години в Германия. Но така или иначе, тя системата в нацистска Германия не е толкова добра икономически, когато започва войната. Има, примерно, има една много тежка бюрокрация. Например, ако ти имаш завод, който произвежда автомобили, за да си не бавиш каучук, трябва да ходиш на специална комисия в Министерството на икономиката, където да ти разрешат да получиш своята доставка на каучук. Да. Ако обаче един кой си военно подарение има нужда от този каучук, те ти го взимат и ти нямаш каучук. Оттам става популярна думата ерзац, защото се търсят алтернативи на така, примерно, вместо каучук използваш нещо друго. Не знам какъв беше това. Това, защото е затворена системата и не се внася нищо и трябва да има контрол над ресурсите на държавата. Така ли? Участие е това нещо. Те, за да могат да имат доста до по-голямо количество ресурси, всъщност вкарват в периферията си страни като България и започват от тук да измукват ресурси, такива нали, natural resources, както им казват на английски, като каучук, като петрол, като руда и така нататък. Човешки ресурси, нали, даже някои сравняват между другото Европейския съюз в нещата му форма с точно подобна тази система, защото виждате как Германия и богатите страни от центъра измукват примерно работна ръка от периферията. Но така или иначе... И това е спорно, защото те казват, че не я искат много често. Да. Това не е вярно. Това като американците, как не искат мексиканците. Не, това са абсурди, нали? Цялата, примерно, историята на Меркел с
с тези 1 милион бежанци, които те много искали да им дадат убежище, защото им е мъчно за тях. Нали, те искат да си спасят индустрията, защото имат социална държава, която приучава голяма част от хората, живеещи в Германия, да не работят. Това е първото. Второто, имат проблем с раждаемостта. Нали? Трето, имат, което им води до проблем с заетостта. Нямат млади работници и в същото време нямат и млади работници, които да издържат пенсионната система. Нали, един от големите така неотчетени проблеми на германската и изобщо на европейската, включително и България. Супер неполитически коректно, когато говореше за бежанци, които да работят в Германия, премести маймунката копач. Това видя ли се в кадър? Ето за нещо такова мога да ни свалят от YouTube, приятели. Това е subliminal messaging. Да, директно. Точно в правилния, някакси, в грешния момент, не в правил, в грешния момент мръдна маймунка. А искам да ти покажа само, като започнахме по тази тема, и до нея прасето, което ако го погледнеш... А, ето го капиталиста. Това не погледни го, дай ти причина на някой изпочвай. Ние го наричаме Делянчо. Да. Той ни пази бюджета на подкаста. Може да го раздрънкаш и да чуеш колко е бюджета на подкаста. Ами, сериозен. Значи до 100 милиона има още. Докато стигате Джо Роган, има време. А това са тези. Рептилите се казва. Рептюли се казва, защото ние тук имаме малко по-различен виждане. Да, нашия приятел Еленко Ангелов, когато дойде в подкаста и в първите 3 минути за и каза, този тотем го махни и ни замерва. Замерени с гущера. Защото bad energy, man, това е... Не, това... Нормално. Извиняваме се, това е риск от отклонение. Не, това е супер отклонение. Просто виждах, че заплитам нозете на... Може да си дръпнеш кабела, спокойно има дължина. Вече съм окей, вече съм... Вече има дължина. Като не пречи, вече че кое да ред. Това е. Бюджета е в теб. Да. Какво говорихме? За Германия. За Германия, да. Въпросът остава как държава като Германия и много други успяват след войната, след Втората световна война, се възстановят толкова... То не е бързо, но качествено бързо, да се възстановят. Бързо се възстановят. Сравнително, да, но и качествено. А малко или много ние, които седим и си говорим сега и с тебе, и с други приятели, дали е готино това, че отиваме все по-близо до Европейския съюз, губим или не. Аз по-скоро мисля, че печелим от всичко това и това трябва да е разумната позиция, защото нямаме алтернативата е на изток. Не, аз според мен... Там при до 2.36-та мисля, че Путин последно, до 2.46-та ли нещо такова да се прие. Ами той ще бъде undead да. Президент съвсем скоро. Това е другия вариант, който не е окей изобщо за нас. За мен не трябва да се прави този избор и трябва да работим за това европейски, защото аз първо да започвам от това, че оригиналната идея на Европейския съюз за мен е супер. Да. Нали, това е класическо-либералния модел на Европейския съюз, където сме в един съюз, където се движим свободно, търгуваме, капиталите се разменят, хората имат възможност да взимат някакви неща от своите събратия европейци. Това е супер. Проблема е, че и това е в противоречие на тези модели, които са направили Германия богата, Франция богата, Италия богата. Европейски съюз, както и в някаква степен и вътрешната политика на много европейски държави, се движи към един такъв бюрократичен социализъм в последните години. От какво се обославя това нещо? Първо, нали, аз най-често го давам за пример този план на Макрон, който влезе сега, го гласуваха за българските превозвачи с от нас. И ни унищожиха, направо ни пръснаха там. Да, казаха. На практика, чрез регулация се справиха с конкуренцията на нашите фирми, които са по-добри, дават по-добри условия, работят по-добре от западните. Само с две думи кажи за някой, който не знае за какво става въпрос. Да, става въпрос за превозвачите, на които превозвачите, основно за тирове става въпрос, на които им се наложиха едни нови правила от сорта на, сега вече не знам последната им версия каква е, но от сорта на, че трябва да почиват на еди колко си дена. Трябва да се връщат там, трябва да се връщат от България, да. Трябва да отговарят някакви зелени в кавички изисквания. Нали, неща, които могат да бъдат обяснени с грижа за шофьорите, но идеята им е да убие конкуренцията. Да. И защо това се случва? Защото има някакви вътрешни лобита в тия държави, които не харесват конкуренцията на източноевропейците, българи. Има и други източноевропейски държави, които са засегнати, но българите сме най-така представени. И те не харесват тази конкуренция, имат нужда от такъв род регулаторни спирачки на този тип конкуренция, което е обратното на оригиналния модел на Европейския съюз. Ще дам друг пример. GDPR.
Нали, всички знаем GDPR колко е абсурден. Да. Нали, аз тази история не се изморявам да я разказвам. Ходих сега малко... Дай пак само да кажем, да, за който не знае защо абсурден абсурден е. Защото, казано накратко, ти можеш да осъдиш за използване на личните ти данни всяка една корпорация. Замисля, че бяха 2% от годишния приход. Точно даже не печалба, а приход, нали така беше? Честно да ви кажа, мисля, че сега не съм достатъчно запознат с чисто правните въпроси, но мисля, че мога и я, ако сега вие наминете да подпиша, че моят лик се използва, аз мога вас да ви осъдя за това нещо. Е, браво. Да. Сега 60 кусур човека, сега ще ни подадат тук едни... Лошо, лошо. Да. Лоша идея. Не, смисъл... Филка, това не сме го записали. Това може да го изтриваме. Ще ви дам един пример за какво се случи. Преди COVID, преди да мина на домашно премахване на брада и коса, нали, си ходих на барбър. И там... Ти ходиш на фризьор, ти ходиш на барбър. На барбър, на барбер. Това е добре, това е. На барбърка всъщност ходих. А на барбърка? Това за първо, аз не съм виждал такова нещо. Така, има. И доста добре се правя, ще ми направи прическа, защото имам така стърчаща коса. Виж и Фил за чеса брадата там вече. Той има добър мустак. Така ми правиха същия мустак, като неговия, нали, хайдушки. Да. Ястаклийски, казваше баба ми. И отивам там след приемането на GDPR, така, интеграцията му в българското законодателство и приключвам с всичките манипулации и тръгвам си като Ботев, като хипстър Ботев, и в един момент на тръгване плащам си, ми връчват едно лище, в което аз давам съгласие по GDPR за това, че те могат да могат да боравят с моя генетичен материал, съдържащ се в космите, които... Скандално! Сериозно? Не се ебавам, не се ебавам. Фак! Не. Това е велико. Чакай, че аз опитах. Това е next level GDPR. Това е next level. Демек, ти мога да си да те клонират ли какво? Аз не го... Ами, мога да ми направят, примерно, тест за бащинство, не знам. Не може да ги осъди. Разбираш, това е въпрос. Защото се подписах, да. Не може да ги осъди. Не мога да пратя там, не знам коя точно институция се занимава с налагането на глобите по GDPR. Спокойно, и те не знаят, така че не се... Те са взети, може би, с други неща. Да. Но така или иначе, това е абсурд. Връщам се на това, че това е абсурд. Да, но като се замислиш от гледна точка на една корпорация, въпреки че аз съм последният човек, който ще защитава корпорации, в който и да е бил спор в Вселената, но 2% звучат нищожно, но не, сериозно нещо, това са... Ма това са 2% не са от печалбата, това е проблема, че да, не са от печалбата от прихода. Ти представи си, че си някаква компания, която примерно търгува, която примерно... Печалбата ти е 10% от прихода, да кажем. И за само корпорациите, не го мислите като корпорация. Да, да, да. Всички, няма. Нали, ние като НПО, Българско либертарианско общество, всички, нали, имахме някакви разви от сорта на като сте наше събитие, можем ли да те снимаме, като си в публиката, и защото принцип, не мисля, дали после да ти дадем да разпишеш. Мисля, не, това мисля, че чак тази не се е стигано. Мен това бе във връзка с GDPR, мисля, че сме го говорили в този подкаст, и беше много странно, като ни събираха декларациите, които не излизане и влизане в градовете. Мисъл, по всякаква по този закон, аз им давам всичките си лични данни, като ЕГН, имена, адреси, така нататък и така нататък, къде работа. Аз задължително трябва да подпиша заявление за GDPR, за да си дам такава декларация. А те ги събираха като в един багажник ги хвърляха. Да, иначе какво може да осъдиш държавата ли? Смисъл, идеята е, че ако ти решиш да... Ако стигнеш достатъчно далече, може и да можеш. Да, в смисъл държавата като предприятие съдиш на GDPR. Това е малко странно, това не го е. Можеш да осъдиш държавата, да. Да, ясно, много странно. Но това по принцип, между другото, мисля, че спомена ми беше, че някой адвокат ми беше казал, че в крайна сметка тя не е много склонна да ти плати това, което... Ако успееш да осъдиш, много се бавя с това, примерно, да ти платят това, което също си спечелил в делото. Говорихме за това какво не харесваш в Европейския съюз. Това са примери. Това са примери за това, че Европейския съюз е тръгнал да се превръща в една бюрократична социалистическа организация, в която, нали, и това са два примера, нали, това са два примера на два типа регулации, за които са много популярни и можем да ги дадем, така всичките знаят за какво става, или голяма част от хората знаят за какво става въпрос. Те иначе са навсякъде. Тези регулации, нали, представете си да ви сложат, примерно, тук регулация, в която трябва да съобразявате, примерно, езика, нали, това, което си говорим в момента, трябва да бъде съобразено с някакви общи правила за благонравие. И аз ако кажа, аз ако изпосувам нещо, ако кажа нали, неприлична дума за някоя лъгъбата група, примерно, или каквото и да е друго, нали, тук вие да имате проблеми.
Давам ви го просто като елементарен пример. Ма то това е пример, който най-вероятно в един момент ще влезе. Може това нещо, ще стане реален. Аз не го дам случайно. Да. В YouTube ще си влезе, да. Да. Абсолютно. Със сигурност. Със сигурност. Там е частна регулация, между другото, което е допълнителен интересен въпрос. Но така или иначе, към тези регулации ти слагаш, примерно, данъчното бреме. Вече го дискутирахме малко, че тук тия като нас, примерно, плащат 40-50% от брутните си доходи. На това нещо натрупваш още, примерно, ако почнеш да правиш повече пари в Западна Европа, те да почнат да натоварят с още повече данъци. В един момент, ако станеш твърде богат, между другото, хващаш си една счетоводна фирма, изнася ти една офшорка и спираш да плащаш данъци в тази държава. Да. Но, примерно, средната класа е абсолютно смачкана от такъв тип... Добре, да, аз може би не съм много компетентен в тази сфера, но в моята елементарна глава данъците не трябва ли да се погрижат все пак за общото благо, за това къде живеем, да имаме чисти улици, паркове, транспорт и така нататък. Това са местни данъци. Другото е социалното си плащаш за това... Социалното да осигуряване, за... пенсионното, здравното, социалното. Реално, да. Не е ли това функцията на тия данъци? Според мен, нали, моето лично мнение е, че не. Нали, че не трябва. Но... Е, откъде да дойдат тия? Но независимо дали... Това е моето мнение или не. Винаги въпросът седи докъде. Нали, това е, нали, колко социализъм искаме? Защото какво е социализъм? Социализъм е пълен контрол на държавата върху средствата за производство и върху следствията от тези средства за производство. Тоест максимален контрол върху собствеността, това, което имаш, това, което правиш. Нали. И винаги въпросът е, нали, в крайна сметка, като става въпрос за политически идеологии, поне по една от осите, защото има и други оси. Нали? Mm-hmm. Има оста, нали, кой как иска да живее живота си, което е различно. Да, но ще поговорим после и за това. Да, но по оста, колко социализъм искаме, в крайна сметка въпросът е за кое трябва да се грижат политиците и чиновниците и за кое някакви други форми на организации или ние самите. Нали, примерно, Хонг-Конг в момента, нали, макар че сега китайците ще му видят сметката, Хонг-Конг, държавата, чисто като процент от БВП, е 18%. В България държавата е малко под 40%. Във Франция в момента е около 50 и над 56%. А Хонг-Конг не е ли много екстремален пример, защото там реално са събрани толкова бизнес интереси на целия свят, че... В днешния контекст наистина е екстремален. Mm. В контекста, в който всички тези държави са забогатявали, за което си говорих в началото, всъщност те всичките са били така. Mm. Всички държави са забогатели в ситуация, в която държавата е била относително малка. Да. Нали, със сигурност не повече от 20% от БВП. Просто защото за да има пространство, в което предприемачи да направят това богатство, защото богатството идват предприемачи, не идват политици, нали? Това сигурно може да се съгласиме. Те трябва да имат място, в което това да се случи. Така. От там нататък, нали, трябва да се води този разговор, който ти всъщност на практика поде. Докъде, кое всъщност трябва да бъде отговорност на чиновници и на политици? Примерно, образованието може ли да се прави по друг начин или не може? Висшето, средното, детската градина. Пенсионната система. Тя трябва ли да бъде базирана на някаква форма на държавен фонд? Да, не. Защо да, защо не? И всички такива въпроси, според мен, трябва да се мине през един сериозен разговор, дали трябва и дали не. Аз като либертарианец, дори анархокапиталист, смятам, че на всичките тия отговори, на всички тия въпроси отговор е следния. Политиците и чиновниците се справят по-зле от хората, които се самоорганизират под някаква форма. Аз разбирам до някаква степен откъде произхождат тия мисли. Има много лойка всичко, което казваш, но това не са ли пак хора? В смисъл, това не е ли пак форма на самоорганизация някаква? Ами, да, то винаги зависи хората по какъв начин ще се организират. Ако се организираш на принцип, при който защо пазара работи, защо социализма в крайна сметка губи, защото... Винаги. Винаги. В крайна сметка винаги той фалира. Има от... И то това не е субективна гледна точка. Не. Това е исторически, просто като погледне човек историята и вижда, че не е проработил никъде. И в икономическата теория е така. Да. Аз съм икономист по образование. Има един много така известна статия от 28-ма година на Луди фон Мизес, който се казва «Икономическото изчисление в социалистическата общност». Където той демонстрира технически, ако искате, ако смятате, че е интересно, мога да ви кажа как го демонстрира. Да. Не е много сложно, но пак е техническо. Обяснява защо социализма никога не може да работи. Това е преди, нали, краха на Съветския съюз, преди тия неща. Това още на теория. Това е на теория. Казва защо никога не може да той да успее. Да.
И то е свързано с това, че на практика плановите, защото социализма е планова икономика, той е базиран на това, че някакви хора сядат в един кабинет и решават как трябва да се развива това или онова нещо. Когато имаш пазарна икономика, когато имаш реални условия, които създават това богатство, за което си говорим, решенията не идват от едно място, ами са съвкупността от изборите на всички. Ако аз харесвам вашия подкаст, аз ще дойда и ще го гледам. Много хора ще ме последват в дългосрочен план. В един момент ще дойде Spotify и ще каже: добре дошли наследници на Джо Роган, 100 милиона за вас. И за 50 ще имам. Да. Това вече е въпрос, нали? То между другото, цените са един от основните проблеми на социализма. Социализма, когато имаш хора в кабинет, които решават как да се държи икономиката, ти не можеш да отгаднеш цените. Да. Цените са нали, аз ако искам да ви продам примерно този рептилски тотем, да. Ще кажа, вижте сега, това е нали, или по-скоро вижте ми го проведете на мен, аз ще кажа, момчета, харесвам този рептилски тотем, вече знам историята за Селенко. Според мен неговата цена е 5 лева. Вие ще кажете, Стояне, да. Това е било в подкаст с там примерно 30 000 гледания. Да, да. Еленко не е случайен човек. Така е. Пипан е бил от много други важни люди. Така. За нас цената е 150 лева. Така. И нали, започваме да търсиме място, на което този рептил всъщност идва и почва да ме управлява мен от къщи. Да. Нали, а може и да не успеем, разбира се. И това се случва милиарди пъти в целия свят. И взимаме примери от други подобни сделки. Да, това ние, е много важен момент в ние, всичко. Ние внимаваме, примерно, внимаваме какво се случва на друго място. Да, сещаме се за друг гущер, който някой е продал, да. И така нататък. Цената е наистина, накрая да мога да предполагам, че това е наистина реалната цена на този продукт. Да. И то нищо няма. Да, няма нищо абсолютно стойност. Стойността е субективна, нали? Да. Това е основен елемент от икономическа теория. Стойността е субективна. Но в момента, когато си стиснем ръцете, тя вече е реална. Това е реалната стойност, да. Нали, поне за нас, в този момент. Защото, нали, това е добър пример. Ние ако искаме, можем тук да седнем и да натрупаме една, ето пред сградата, натрупаме една купчина олово, е така огромна, до ето тук. И да кажем, значи, труда ни на час работа плюс оловото струва 150 000 евро. Да. Мисля, че някой ще дойде да купи тази купчина олово за 150 000 евро. Стойността е субективна. И това е нещо, което нали, плановиците, нали, бюрократите в една стая, те дори да искат, не могат да го отгатнат. Няма как да стане. Това е процес, който се случва естествено на улицата, онлайн, между много милиарди от хора. Така. И в крайна сметка, ти като не можеш да стигнеш до реалните цени, в един момент почваш да правиш гигантско количество грешки. И почваш да имаш дефицити, които познаваме от социализма, нали, опашките, банани няма, прочие. И тук говорим дори при ситуация, в която нямаш политическа корупция, нали? Изключваме това, че БКП също искало да краде и прочие. Това ти е чисто икономическа теория. Те дори да са най-големите ангели, пак не могат да го направят. И в този смисъл, колкото повече от това нещо, където някакви чиновници и политици планират, толкова повече стигаме до ситуация, в която нали, в крайна сметка имаш някаква форма на обедняване. И ако ще решаваме, защото ти каза, в един случай пак имаме организации, в други случай пак имаме организации на хора, някои организации работят по-добре от друг тип организации. О, това е. Със сигурност. Добре, ако имаме примерите за Съветския съюз, да кажем, за тотален опит за социализъм в единия край, имаме ли в другия край на спектъра опит за анархо управление нали, това е оксиморон, някакъв анархо управление, но за държава, която е по-близо до либертарианския модел на управление. Тоест другата крайност да сравниме. Ами имаме исторически, нали? Да. Нали, Хонг-Конг е добър пример. Аз точно за Хонг-Конг си писах дипломата работа. Хонг-Конг е много интересен случай. Нали, то отваря много въпроси, чисто политически въпроси, но Хонг-Конг е бил, нали, британска колония, която е била горе-долу не особено богато място. Не е било, нали, да кажеш, някакъв златен бряг или нещо подобно. Средата на 20 век, по една случайност, нали, такива, историята е пълна с такива случайности, там попадат група, ама такива тежки бюрократи, британски имперски бюрократи. Да. Водени от един човек, който се казва Джеймс Каупърт Уайт.
И то Джеймс Карпетуайт се оказа, че е хардкор либертарианец и в същото време държавен служител. Mm. Това е нещо, с което ни базикат между другото и доста готин базик. Интегрирал се, пичал. Ами, това е един от готините базици, който нали, за либертарианците в България, че всички либертарианци в България са държавни служители. нали, което е готино. Нали? И, но този Джеймс Карпетуайт наистина е държава, ама такъв от кариерата колониален бюрократ. Обаче се оказа, че е хардкор либертарианец и въвежда в Хонг-Конг една система, която е. Нали, това е стария модел на така наречения манчестърски либерализъм от 19 век. Този, който е направил, е един от елементите, които е направил Британската империя богата. Mm. Той го въвежда в Хонг-Конг в средата на 20 век. Има един хубав документален филм на Милтън Фридман, старичък пак от 70-те години, Free to Choose, където той отива примерно в Хонг-Конг точно 70-те години. И там показва как благодарение на този модел Хонг-Конг е било някакво много диво място, нищо особено не е имало, но 70-те години вече са възникнали такива манифактурки, предприятия, в които се правят легенчета, гумени патета, влакчета и така нататък. И той ходи при тези предприемачи, които го правят това нещо. Това е 70-те години. Днеска Хонг-Конг е международен финансов център, нали, небостъргачите, които ги знаете. Един от най-големите центрове финансови на света. Което едва ли ще продължи много дълго време, заради китайската инвазия там, но така или иначе, нали, ти имаш това развитие. Ти като дадеш тая обстановка, в която имаш ниски данъци, леко натоварване от гледна точка на регулации на предприемачите. Имаш британската система правна, при която нали, няма дойдохме и ти взехме завода за няма 8-те джуджета, няма да ти вземем завода за асансьори, нали, такива неща няма. Имаш частна собственост, която е гарантирана 100%. Да, има и нещо друго, което може и да не съм прав, но ми се струва, че Хонг-Конг е много важен за последните 30 години чисто икономически като място, от което Запада търгува с Изтока. И това е много ключово, защото от към гледна точка на финанси, инвестиции, там имаш какво да наливаш. Има защо всички западни инвеститори да влагат, за да търгуват на Изток. Това е било като така, вратата към Китай. Точно. Въпросът е, че нали, защо е било точно там, а не някое друго място, защото нали, доста е голям брега. Нали, може да е навсякъде на друго място. Когато имаш правилните условия, имаш, както казахме, ниски данъци, върховенство на закона, защита на частната собственост, леки регулации, ти имаш тая възможност теб да те изберат за входа към Китай. Да. Те между другото 78 година, това е голямата трансформация в Китай. Китай след културната революция и след така наречения голям скок е изключително бедно място. Той е трагедиен, като Северна Корея, примерно, както я представяме днес. Да. Идва Дън Зяопин и казва, нали, трябва да направим реформа икономическа и той също започва голямото премахване на практика на социализма в Китай и въвеждане на една странна така смесена система, при която имаш комунистическата партия, която управлява нещо като капиталистическа система. Да. Но така иначе, ти ме пита, нали, точно за такива модели либертариански. Хонг-Конг е такъв идеален модел. Друг такъв модел е за мен, който аз най-много го промотирам в момента, макар че на много малък мащаб, което между другото ни казва нещо за малките политически единици, че те всъщност работят по-добре от големите. Той е Лихтенщайн. Лихтенщайн в момента е уникално място. Нали? Това е. Първо, системата е много интересна. Имаш монарх, имаш. Да, то е кралство Лихтенщайн. То е, как се казва, на английски принципат, княжество, може би е по-правилно да се каже. Да? Но да, същото нещо. Имаш абсолютен монарх, който решава всичко. Имаш тази старата швейцарска система с референдумите. Да. Като монарха има право да наложи вето на всеки референдум, освен в три случая, където няма право. Един случай да се премахне монархията. Нали, ако има референдум да се премахне монархията и се гласува махаме монархията, той не може да го спре това нещо. Не може да каже йок. Втория случай е когато се гласува да се смени монарха. Да се избере друг от техното семейство, нали, да бъде новия принц. Да. И третия случай, който ме ми е любимия, нали, защото аз съм фен на сецесията, всяко село в Лихтенщайн има 40 000 души население. Всяко село, махаличка и така нататък, ако си направи референдум, при който мнозинството каже отцепваме се от Лихтенщайн и примерно се пресъединя. Примерно правим ново село, държава. Или се тук, тук на Балканите нещо такова, ако се случи всички ще... Всяка кръчма ще е отделно монархия. Това няма да е лошо. Моята теза, че това не е лошо. Това не е лошо. Всъщност има
такива историци, които казват, че Германия е стигнала това, което е, защото много дълго време така наречената свещена римска империя била супер децентрализирана. Имало е десетки, ако не, може би над 100 княжества, които всичките са били в конкуренция. Пак се връщаме на конкуренцията. Да, да, да. Колкото по-малки политически единици имаш, толкова повече те почват да си казват, е, чай се конкурираме, я там правят нещо правилно, няма да го пробваме ние. Някой прави нещо грешно, няма да го правим ние. Да. Докато като имаш някаква огромна единица, ако щеш като Съветския съюз, като има една голяма грешка отгоре, нали, всички го усещат. Това е, тук стигам до този елемент от модерния либертариански, ако щеш анархокапиталистически поглед към политиката. Малки политически единици. Нали, Лихтенщайн, Хонг-Конг, Сингапур и Дубай. Е, това са ти четирите. Краен си много, но нещата, които казваш, звучат много логично. И затова е интересно да видим балансирана крайна гледна точка. Сетих се, като говорихме за това нещо, как отново в този филм, който много често го споменаваме, и Господ след да не види Неди Захариев, как искаха да анексират село Кестен към Франция. Беше скандално просто. Те бяха сигурни, че те ще могат да анексират, те бяха българин, французин, че те ще успеят да анексират това село към Франция. Това е супер. Защото им се живее вече България. Те са писнали му от България, трябва да отидем в Франция, е по-добре, ние това село ще е френско. Нека тук, да има тая конкуренция. И тук, нали, мога да ви върна към проблема, нали, с това, че Европейски съюз се федерализира. Нали, пак имаме концентрация на грешките. Нека, дайте да децентрализираме. Има един философ, Ханс Херман Хопе, който ни казва, че ни трябва ни Европейски съюз на 500 Лихтенщайна. Трябват ни супер много малки такива самоуправляващи се единици, които да могат да се конкурират помежду си и да се стават. Няма ли в един световен аспект да ни зададат големите сили? Защото малко или много ние имаме, имаме Щатите, имаме Китай, имаме Русия, имаме Европейския съюз. Ако този Европейски съюз е тотално децентрализиран, ние няма ли да станем всички едни малки марионетчици в търговските интереси на останалата част от света? Това е един параноичен човек аз. Не, това е добър, това е наистина проблем. Когато функционираш в среда на реална, нали, реал политик, нали, геополитика, в която наистина се случват такива сблъсъци, това си е проблем. Да. И това е нещо, което трябва да се адресира. Затова, според мен, нали, от сегашната гледна точка, която разглеждаме, често казвам, според мен тук по-важното е, нали, от гледна точка точно на това, което ти казваш, НАТО. НАТО е това нещо, което може да играе ролята на балансиор от тази гледна точка, особено от гледна точка на сигурност. Да. Макар че, нали, тук пък като контрапункт ви ни дам за пример Швейцария. Швейцария също е изградена на либертариански модел. Имаш кантоните, които те си имат вътрешно самоуправление. Швейцарския парламент, аз съм ходил в Швейцария и съм се запознал с депутати в швейцарския. Нали, най-лесният тест е следния. Чували ли сте кой е премиера или президента на Швейцария? Между другото, почти всяка година ходя в Швейцария и не съм чувал. Знаеш, много точно, интересно. Защото той не е важен човек. Нали? Да, той е, има нещо такова. Може би е относително важен, нали? но не е като на Макрон. Не е като, нали, знаеме този... Знаеме, го мамо знаеме. Австриеца... Да, бе, да. Същия. Същи. Както и да, ще си го видят. Изложихме се, да, но така е. Сега беше момента да... Но, примерно, Швейцария е по-голяма от Австрия и като БВП, и като население. Но не знаем кой е там. Да, ама who cares кой е там, като всичките пари на света са там. Да, и също, нали, също време, нали, дори нацистите не ги нападат. Който и да е, какво значение парите са там? Разбира се. Спокойни и чил. Да, просто защо Швейцария, как Швейцария успява да се пази? Това е един много либертариански въпрос. Тоест, въпрос с много либертариански отговор. Защо Швейцария успява да се пази? Първо, защото е децентрализирана и не можеш да отидеш да превземеш столицата, да напиеш там неизвестния наму президент, да, и да превземеш. Второ, имаш тая култура, където всички имат оръжие. Това е страната, в която има повече оръжие, отколкото на човек от населението, колкото в Щатите. Нали? Заради защото не се стрелят много един друг, но си ги имат тия оръжие. Трето, имаш, нали, планини, разбира се. Четвърто, имаш това, което ти каза, банки и световни. Това според мен е първото нещо. Ако ти тръгнеш да ходиш в Швейцария, всички други ще дойдат за теб. Може би сега да, но в миналото, значи швейцарците, не случайно папата има швейцарска гвардия. Тези хора там са били много корави мъжаги. Тегави са. Да, били са много тегави. Между другото, там е интересно място. Ти казваш, да, управлява се по либертариански модел до някаква степен Швейцария, но... Да, централизиран поне. Даваш ти си сметка, че в Швейцария жените започват да гласуват 94-та година. Това е нещо, не съм сигурен, че това е минус.
Ами... Дала червена точка. За пореден път падаме по гръб по тази тема в подкаста. Да, да. Не сме виновни ние гостите. Да, никой каза ли нещо сега? Да, виж, това е, нали, много силен контрапункт на, на цялата либерална ценност, която е... Но пак Швейцария е интересно място. Всички организации, големи световни, базите им, headquarters е в Швейцария. Там за правата на човека, УНИЦЕФ, да. Червения кръст и така нататък. Всичко е там. Много, много интересно място. Пълно е с дипломати от целия свят и работници в тези организации. Много прекрасно място е Швейцария. Аз много я обичам, имам роднини там. И мисля, че е доста безумно място също. Това е, значи, Швейцария запазила този стария... Той е либертариански, също време е феодален модел. Да. Нали, това е място, което, нали, даже не е феодален, ми средновековен, нали, феодален е грешно, средновековен модел, при който имаш точно тази децентрализация. Нали, имаш възможност, като едните правят грешка, другите няма да направят. Нали, тук нали, за жените, дайте да фараме бика за оргата с жените. Естествено. Защо смяташ, че не... Ами, аз Питър Тил го знаете, предполагам. Чувал съм го. Питър Тил, милиардер, Силикан Вали. Okay. Един от заедно с Елон и с кой още беше от тези най-известните, заедно правят PayPal, първи инвеститор в Facebook, да. Има го даже във филма, да, и така нататък, и така нататък. Той е хардкор либертарианец, много интересен тип, препоръчвам го. Не само, той даже е такъв много странен либертарианец, често казано, но той казва, има едно се негово от 2009 година в Кейто публикувано, където казва, че вече не съм сигурен, че демокрацията е съвместима със свободата. Какво имаш предвид? Това го казва Питър Тил. Нали, това, което той има предвид е, че в всяко демократично управление, нали, чиста демокрация вече говорим тук, нали, в което, нали, примерно ние събираме се тук, вие тримата гласувате... Атинска демокрация. Да кажем атинска демокрация. Вие, въпреки атинската демокрация, нали, включва неща като роби и прочее. Прочее. Само гражданите гласуват, да, това е добро уточнение. Да, и, нали, за жените... Нали, да. Ние сме мъже тук, така че може да гласуваме. Така, така, всички, те така, там са ценили мъжете повече в интерес на истината атинците. Така е. И в другия аспект. И в другия аспект. Да. Да, само че ако са малки и по-малички, ако там, са, ние сме стари. Че вече, да, ние вече не... Там спартанците мисля, че са имали още така една особена любов към... Към млади момчета. Към мъжкото приятелство. Мъжко приятелство, млади момчета. Ама там се говори, че това всъщност е заради това, че като са другари в битката, е много хубаво да са другари в живота, защото пазиш любимия човек. Има лойка. Да. Аз не виждам къде... Кое не е така, както се казва в Фейсбук. Кажи, ако имаме една демокрация тук. Ами, наша, като имаме една демокрация, нали, ако кажем, че ние сме в една политическа структура, вие тримате веднага ще ме аутвотите и ще ми вземе, примерно ще вземе телефона. Ти не знаеш в каква конфликтна среда си тук. Всеки ще иска да привлече по-скоро на неговото. Така, добре, хубаво, значи ние тримата ще решиме, че брадата на колегата трябва да бъде премахната, например. Така, добре. Да. Не, ясно би се съгласил на това нещо, нали? няма страшно, но проблема с демокрацията... Нали, ще ти кажа много бързо какво би станало, ако тук трябва да отвод ме. Ще се разделиме, както във всички крайни ситуации, на биологичен принцип. И понеже тук всички сме европейни бели хора и така нататък, вие ще аутвотнете мен, защото и тримата сте с бради. Да. Това ще се получи биологично. Ще ме обявите за по-нисък вид и ще ме поробите тук. За културно несъвместим с нашите. А всичкото отгоре, то дори твоята брада не е избор даже. Ти просто нямаш, не можеш да... Все едно е раса. Вие на расов принцип мога ме подтиснете. Точно, защото ти не мога да ти порасне брада. Това вече е сериозно. Това вече е сериозно нещо. Винаги има как да се разделиш и да се оплачеш, че някой те потиска. Велико е. Но неговия проблем, айде да не говорим за мене, но неговия проблем на Тил е, че много често демокрацията води до някаква форма на една група гласува да вземеш нещо от друга група. И това взимане от да вземеш нещо, да го накараш, нали, връщам ви на дичката и въпрос с коза. Димитър Карагелов, епизод 7, мисля, че беше. Някъде там. Говорец. Ще си го намерите, да? Да, моят колега Димитър Карагелов, да. Liberty 420, човек, който се занимава с легализацията на канабиса. Ако една група от хора може да накара да не ползваш, да направи нелегално ползването на нещо, което в крайна сметка, нали, на другите нищо не им вреди, когато ти го, когато е в твоите ръце, в твоите остава, в твоите дробове, в твоята кръв и така нататък,
какво им пречи да ти вземат и други неща? Нали, това, okay. Това е, нали, фундаменталния етичен въпрос. Докъде се простира мнението на останалите за твоя живот? И проблема е, че демокрацията, ако тя не бъде по някакъв начин координирана, ограничена, вкарана в някаква форма на рамка. Децентрализацията е такава форма на рамка. Децентрализацията казва, хората, които са по-близки един до друг, решават. Нали, не е хората примерно в Норвегия да решават за нас тук. Колкото повече децентрализираш, толкова по-добре. Толкова повече ти решаваш заедно със своите съседи, с които в крайна сметка имаш нещо общо. Така. Друго нещо, което, нали, има различни други принципи. Най-популярен, който аз не го харесвам, между другото, е, нали, така наречения образователен ценз. Да кажеш, че едни хора, които не са достатъчно образовани, не могат да гласуват. Аз това не го харесвам, между другото, защото... Аз доста го харесвам. Аз не харесвам образователната система и заради това смятам, че има хора, които нямат образование и са много по-ориентирани в живота от хора, които имат образование. И това, има го това със сигурност. Като човек, който е бил 5 години преподавател в Софийския университет. Видял съм какво е система. Не студенти. Студенти също са най-хубавата част от университета. Нали, ние ги разваляме там. Нали, не аз. Тоест, аз не ги развалям по линия на знанията. По други неща може да ги развалям. Нали, но... Познавам един друг такъв. Не ме гледай така. Чай сега, ще вляза в някаква друга... Ще вляза в друг сценарий, не? Така, не, да, извиняваме се просто. Да. Различни сценарии. Да. но това е един пример. Да. Един, така да кажем, добър принцип, който също е... Нали, това, което се говоря, между другото, и за жени, и за образователен ценз, дори за децентрализацията в някакъв смисъл, тия неща в момента не са в така наречения прозорец на Овъртън, извън възможностите са, но примерно, мога да ви кажа един готин принцип, който ще направи демокрацията да работи по-добре. Тези, които получават от държавата, които са нетни бенефициенти от държавата, не могат да гласуват. Нетните кредитори на държавата, те гласуват. Тоест, ако аз получавам, примерно, субсидии за земеделие от държавата, 2 милиона, не мога да ходя да гласувам и да кажа дайте още субсидии за земеделие. Ако аз съм човек, съм мнозинството, между другото, от средната класа в България, които по-скоро дават повече на държавата, отколкото взимат, те имат право да гласуват. Веднага мога да обърна на обратно твоя пример, защото ти казваш, защо някой в Норвегия би решавал за някой в България, да кажем. Да. Но ако ние се храним в големи кавички от европейски субсидии, в такъв случай. Може би имат някакво право да решават някои неща за нас. Според мен трябва да се храним от европейски субсидии. Нали, това е по-важно. Имаме ли друг шанс, защото икономиката ни е тотален хаос? Нито една икономика не се е развила с субсидии. Значи, това е основен принцип. Икономиката расте чрез чуждестранни инвестиции, чрез добра бизнес среда, чрез върховенство на закона и чрез усилията, били те предприемачески или чисто като работници на хората вътре. Няма модел, при който субсидията те прави богат. Това е огромна такава мит. Става дума да те направи богат, но може би да стартира, ако се използват нормално и не живееме в тази корупция, в която живееме. Не е ли ролята на тия субсидии някакъв рестарт на един бизнеси, които малко или много са пострадали от цялата ни постсоц история и този безумен 90-тарски преход и така нататък? Проблемът е, че те стават, нали, никога това не е временно. Никога не е само за малко, никога не е, нали, само главичката, нали, няма възможност субсидиите така просто да, нали, те са като хероина. Много трудно се отказваш. Тя даже според мен са по-лоши от хероина. Възможно. Да, няма как една икономика да се откаже от субсидиите, политически имам предвид. Виждаш ли друг път за България извън Европейския съюз в реалната ситуация в момента? Не виждам друг път извън Европейския съюз. Си проевроориентиран, но с големи резерви. Така смятам, да, че в тази конкретна ситуация смятам. Поневоля. Аз честно казвам, смятам, че има такъв път, но той не е реалистичен. В смисъл, мога да ти представя такава картина, но тя практически не е реалистична. Няма как да стане, това имам предвид. Нали, поради много причини, включително, когато ти спомена, че ни дръпнат в другата посока. Нали, въпросът е, че в тази ситуация трябва да се пазиме от големите грешки на Европейския съюз. Нали, за мен еврото, примерно, е една такава голяма грешка, която всъщност тя създава, нали, уникални търкания, уникални проблеми вътре в... Защо е грешка? Ами, еврото е така наречената недовършена валутна система, при която
нали, малко са технически нещата, но... Като на 4 годишни деца ни обяснява и ще стане. Ще се опитам. Основният проблем е, че ти не можеш да имаш, особено за дълъг период от време, страни, които имат една и съща на валута, но нямат общ фиск, т.е. нямат общо финансово министерство, нямат едни общи данъци. Окей, да. Не са една федерация. Това води до ситуацията, която имаме, примерно в Гърция имахме 2009 година и едва ме закрепиха. Да, почти фалираха там. Те си фалираха. Да, вече беше Германия. Но ги спасиха. И ситуацията, към която в момента върви Италия, нали, която, нали, в момента според прогнозите на МВФ гони примерно 160-170% дълг към БВП, което е брутално. И всъщност в момента единствено благодарение на една такава доста радикална парична политика от страна на Европейската централна банка, Италия не е фалирала. При нормални условия, ако нямаше това политическо решение от страна на ЕЦБ, на Европейска комисия в някакъв смисъл, Италия ще да е чао. Щяха да имаме нова Гърция в Италия. Пак има детали, които може да си обсъждам, но реално това не е нещо, което някой би спорил с мен по този въпрос. Включително дори да е фен на еврото. Не, звучи логично, да, абсолютно. Да, просто погледнете примерно спредовете, т.е. разликата между лихвените проценти на италианския и на германския дълг. Всички държави от един момент нататък, когато лихвите по държавния дълг станат твърде големи, това значи, че инвеститорите вече много се съмняват в тяхната възможност да си плащат, дълговете, заемите. Като станат твърде високи тия лихви, те фалират. Нали? Това стана и с Гърция, това е стана и в някакъв смисъл и с България 97 година. То фалитите на държавите винаги си приличат. Да, има нещо. Всъщност, тази невъзможност да има един общ фиск може да бъде... може да бъде поправяне по един начин. Те са измислили как да я поправят. Това са така наречените известните мастрийски критерии. Може би сте ги чували. Те са дефицита, т.е. дефицита в годишния бюджет, това, което липсва всяка година в бюджета, 3%, до 3%, да. Държавният дълг до 60% от БВП и да, имат и други изисквания. Които... Изравняват изкуствено. Накарат изкуствено или, как да кажем, насилствено или с правила, ако искате, държавите вътре в еврозоната да спазват една консервативна или бихме казали така каква е най-правилната дума? Отговорна фискална политика. Т.е. да няма много дълг, т.е. да няма много заеми и всяка година преразхода на бюджета да бъде максимално малък. Всички да седят горе-долу на едно ниво, за да няма... От гледна точка на преразход. Да. Проблема е, че тези правила са написани. Ако тези правила бяха спазвани, нямаше да има Гърция, нямаше да има Италия, нямаше да има никакви проблеми в еврозоната. Проблема е, че... Въобще почти никто една държава не ги спазва. България ги спазва без да е в еврозона. А това са правила, които в принцип не са приложими, аз така разбирам, за всяка економика, защото примерно за голяма економика може да са приложими тия правила. Приложими са. Навсякъде са трудни, защото това значи, че политиците не могат просто да дойдат и да раздават наляво и надясно разни плащания. Нали, гърците с това бяха известни, че на тоя на 15-та заплата, на онзи 14-та пенсия, там разходи. И това нещо в един момент прави дълга да стане твърде голям. Твърде големият дълг води до това, че инвеститорите не желаят да дават повече заеми, не желаят да дават повече кредит на тази държава, тя фалира. Естествен процес. Ти като даде сега Италия за пример и като си говорим за дългове и така нататък, малко не стана ясно, нали, ясно, че в България се похарчиха много пари сега по време на тази криза. Знае ли се конкретно откъде дойдоха тези пари, кога, как ще се връщат така нататък? Имаше ли помощи? Какво? Хората наистина не знаят, защото си мислят, че имаше там една възможност за някакъв дълг. Той не се зе. Той не беше зет. Не беше зет. Откъде дойдоха парите, които в момента за справянето с тази криза? Първо да почнем от това, че нашата страна има много. Нашата страна спазва мастерските критерии. Една от малкото страни в Европа, които спазват. Както казал Бойко, отличниците на Евросъюза. Това не е грешно. Това е факт. Супер, супер. Това е факт. Имаме относително ниски дефицити, имаме дълг, който е, мисля, че последен. Нали, това е преди COVID, разбира се, числата около 29% от БВП, сравни го с 160% на Италия, нали, в момента.
това нещо го имаме благодарение на валутния борд. Нали, основната причина да го имаме това е валутния борд. Има, има и други, нали, фактори, които играят роля, но валутния борд е нещо, което държи тази... Валутния борд той е въведен, нали, след 97 година като такъв инструмент за дисциплиниране на политици. Да не могат да харчат и очевидно да не могат да печатат пари, които да направят хиперинфлация, да обесценят лева. Ние сме такива отличници благодарение на този валутен борд. Сега, за съжаление, с влизането в ERM2, постепенно той се разпада. Поне част от него се премахва в момента с това влизане в ERM2. Но, но така иначе, той е причината ние да имаме тази фискална, да сме отличници. И ние наистина сме. Между другото, сега в крайна сметка, трябва да кажем, че всички финансови министри в България, след, нали, разбира се, виденовите години, се проявявали определена доза нали, отговорност, която се включва в тази ситуация. Вървяло се в една линия. Това е, да, в това отношение сме вървяли в една линия. И нали, основно благодарение, че, това, че тя е задарена от този борд. Валутния борд. Сега, с това, което ти питаш, какво се е случило при COVID ситуацията, истината е, че аз не съм видял финални някакви сметки, които да покажат. Още от самото начало на кризата Министерство на финансите не си показа така, прогнозите, показа ги доста по-късно. В началото ни говореха, например, за спад на БВП от 3%. Сега в момента прогнозата на Европейската комисия за България за спад на БВП 2020 година е 7,2%. На БНБ пак около 7%. Тоест, нямаме много добра трансмисия на информация по тия въпроси. Основната програма, по която е работила, е, нали, прочутата 60-40, нали, което със сигурност е функционирало. Това, което аз съм чувал, е, че, например, програмата за кредитите поне до съвсем скоро не работеше както трябва. Те въведоха разни промени, да видим как, като излязат някакви данни, какво ще излезе за този факт. Друга, то може го наречем програма, е намаляването на ДДС, което беше също нали, въпрос, където, нали, казаха, че 150 милиона ще е ефекта, той вероятно ще е по-малко и прочее, прочее. В България, аз даже с някаква сметка бих казал, че това е добър ход на правителство, че не прекали с програмите, защото като прекалиш с програмите, това директно се отразява на дълга. Нали, те пари трябва да, примерно, повишиш данъците, което никой не би го поискал, и нито те могат да го направят, или трябва да вземеш дълг, което също не е окей, в крайна сметка ние ще оплащаме този дълг. Така че аз не съм толкова скептичен към правителство и не ги критикувам по тая линия толкова много. Въпросът е, че и 60-40 и всички други мерки, нали, идеята им беше да са за 2-3 месеца. Виждате каква е ситуацията. Нали? Ние се виждаме с тебе в много интересен момент. Да. Само преди ден скочиха за пореден, за първи път реално скочиха, стана втория пик, едва ли не се обявява, на заразените от коронавирус. Първия път беше 240, сега днес имаме 300 и колко човека казаха. 30, ще видим, 30, да. Ще видим утре колко ще е. Ширят се широко. Виж колко гениално да имаш път. Ширят се широко. Ширят се навред. Грозен, гарвен, грачи. Ама може да не го забележат хората, ако не го виждат. Ама аз си го забелязах и си го казвам сега. Какво да правим? Та значи, ширят се навред. Различни теории за тези увеличавания на болните. Много, много популярно става в интернет. Мнението, особено сред нашето поколение, че всъщност се завишава броя на заразените заради това, че чакаме едни пари от Европейския съюз заради болните. Даже наскоро, нали, станаха 5000, няма ли да спират вече с тия тестове? Извадиха, тръгнаха, не знам, вие може би сте засичали едни изчисления. На процентите спрямо тестовете. Спрямо тестовете, че всъщност... Скоро 5%, 5-6% спрямо... Че процентът е същия, горе-долу, да, 5-6%. Какъвто е бил спрямо предния брой тествани. Че тези 240 първия ден на 4600, пак 5% и нещо, както, да, е бил 68, нещо, предишното отношение. Какво мислиш за всичко това? Ами, първо не знам дали не го правят поради тази причина, защото наистина, особено преди да излязат така последните предложения за този същия спасителния фонд, мазниката, да, който ще дойде по тръбата и прочее, да, и прочее. Български термини, които просто е велико. Уникален е, смисъл. Това само... Пухена възглавничка и мазнинка по тръбата. Ще спиш на пухената възглавничка, докато по тръбата идва мазнинка. Нали? Това е уникално. Добре, в смисъл, няма какво, няма какво да се спори. Първо, да, там наистина, особено преди да излязат тези числа, върху които в момента се водят преговори,
Имаше едно отчетение, примерно, на един немски институт, който, където всъщност, използвайки броя на заразените, колко е засегната икономиката, прочие и прочие, показаха, че ние не трябва да вземем много пари по тая, нали, България. Не, даже аз грешно казвам ние. Българската олигархия не трябва да вземе твърде много пари по тази програма. И съответно имаше, между другото, имаше уплашени хора, включително във властта, защото, нали, така наречения успех с COVID-19 до един момент, който така се отчиташе, те се притесняваха, че може да бъде претворен в неполучаване на достатъчно пари. Така че аз не съм, нали, откакто Епстин не се самоуби в килията си... Той не се самоуби. Да, както той не се самоуби, аз не съм достатъчно, как да кажем, не съм супер скептичен към конспиративните теории. Защото очевидно има... Между другото, един интересен факт, просто ще го оценят вашите слушатели и вие. Знаете ли, нали, чули сте вероятно за тази... Мен ми го разказаха, така че не е нещо като оригинално аз съм намерил, но мисля, че яко да го... Ние като цяло хората не казваме много оригинални неща повечето време. Факт. Като се замислиш. Да. Между другото е така. На неговата така дясна ръка, неговата пимка... На Харви Уайнстин? На Харви Уайнстин. Да. Джислейн Максвел. Тази, която е била като жена му, сена, приятелката му. Ами тя е уреждала. С късата коса, която беше. Да, с късата коса, която сега е арестувана, да. Която също няма да се убие и, не, и няма да умре от COVID. Да. И тя всъщност, нали, тя всъщност, така се говори по нея, нали, че е уреждала голяма част от момичетата, които да забавляват принца на Великобритания и прочие такива важни личности. Тя скоро ми казаха, че те е всъщност дъщеря на един Робърт Максвел. Робърт Максвел бил подобно на нея, как на английски му казват, асет на израелското разузнаване. Чакай, че тук урли произвия, аз се правим ремонтни дейности, тук върват. Разказвай, че аз си ръчка. Значи, в момента, в който заговорихме за Мусад, тук нещата почеха да се разваля. Да, ще знам попреш повед. Стягам си микрофон. Да, Получваме послушалката, че трябва да си го. И почвате разсейва и то стана страшно. Значи, като става въпрос за Мусад, почна да се разваля микрофоните. Аз не съм изненадан. Но да, разказвай. Да, баща е Робърт Максвел, който е много, много ценен кадър на Мусад, който, нали, държава е множество така списания, публикации. Имал е изключително тесни контакти с така, ръководството на социалистическите страни в края на 80-те години, включително в България. Бил е в България много дълго време, с Тодор Живков си е комуникирал. Имал е някакви имоти в Симеоново, нали, наляво надясно. Това е бащата на Жисел. Така. И така известен, в крайна сметка, агент на Мусад. Така се твърди. Който също намира своя край, подхлъзвайки се и падайки от своята яхта в океана. Нали? Той е бащата на тази жена, която в момента се оказва, че е уреждала по някаква случайност срещите на важни мъже. Тоест пак сме забъркани. Пак сме забъркани, да. И всъщност в момента това е следващия ми проект, да проверя всичко, което мога да се намери в България за дейността на Робърт Максвел в България. Както статия някаква или... Ами, чува се какво да го направя. Честно ти казвам, не знам какво да го направя. Си е книга това направо. За книга не знам дали ще имам сигури. Между другото, като спомена книги за такива, по такива теми, може да използвам ефира ви, за да призова... Може да кажеш какво ти искаш. Слушателите, искам да кажа, че ако някой има достъп, купил си я, знае откъде може да се здобия, с книгата на Осман Октай. Няма я никъде онлайн, няма я в книжарници и така нататък. Може би трябва да тагнем нашия приятел Мишо Кунчев, който е много добър в намирането на разни книги. Така, това ще е много полезно, защото тая книга излежда в някакъв много малък тираж. Той непрекъснато я разнася по студията, но аз не мога да си купя от никъде. Но така че ако някой крахът на илюзиите, нещо си. Това ли си да му пишеш директно? Не съм му писал все още, ще стигна и до там вероятно, но... Едва ли е толкова untouchable, че не, особено за такова нещо? Аз на какви хора съм писал, просто и до него ще... Въпреки, сега като се замисля книгата на Осман Октай, Мишо Кунчев, едва
едва ли ще ни свърши работа. Най-вероятно едва ли ще. Но пък може да има контакти. Да. Добре, някой ако знае да пише в коментар. Да, това ще и предполагам, че е интересно. И може би ако си намерите, прочетете. Само да попитам така. Значи не си претестен горе-долу за българската икономика, така разбирам аз, в последствие на тази COVID-криза или по-скоро... Аз съм претестен за световното. Аз мисля, нали, това е даже сега, преди да дойда при вас, нали, така съм, затова съм с риска. Да, да. Бях на едно участие медийно и казах, че... Тома съм... си помислихме, че заради нас... Не, аз между пак ще да дойда с риска, но може би ще да дойда с подсветна, защото... Ай, сега да дойда с бяла виза. Но там споменах, че и това е, нали, мнението ми, че всъщност ти мани българската икономика, световната икономика върви към някакви много тежки сътресения. Сега не знам, не мога да ти дам диапазон на време, но тази парична политика, която може, нали, monetary policy, паричната икономика е може би най-сложната част от икономиката и аз даже не твърдя, че съвсем я разбирам. Но това поведение на централните банки в момента, което виждаме в света, това печатане на практика на пари, на нови пари, което се случва, безпрецедентно е в някакъв смисъл. Да. Тези отрицателни лихви, за които може би сте чули, в края на това нещо седи много, много тежък срив. Тоест предстои криза. Не знам, не мога да кажа дали ще е днес или след 10 години, но на края на това нещо няма хепи енд. Особено ако, примерно, човек не се е подготвил с, нали, примерно, златото, което са истинските пари, или с, ако смята, че, примерно, биткоин ще стане пари и така нататък. Ако не се е подготвил за това нещо, хората могат много така да се стреснат, да се изненадат от това, което предстои. Нали, пак може да звучи като конспиратори, но всъщност това ти е основен принцип в икономиката. И на практика тук се е случило 97-ма година, тъй като става въпрос за световен мащаб, нали, включително за долара като световна резервна валута, няма да стане толкова лесно. Няма да е толкова елементарен този крах, който сме видяли, нали, като тук 97-ма. Но, нали, това е моята прогноза и, нали, отново, както ти казваш, не е моя прогноза всъщност. Нали, не е оригинална моя мисъл, като споделям тук, но всъщност, нали, в края на този процес ни чака, нали, такъв тип икономически катаклизъм, който, нали, не се случва много често. Ще се хвана за това, дето кажа, златото там са истинските пари. Да. Защо го твърдиш това нещо? Смисъл, чувал съм го ясно много често, нали, знаем, че, нали, преди векове, преди години парите са имали златна стойност за тях, златно покритие. Защо? Конкретно, защо златото са истинската стойност? Златото са истинските пари, защото хората са ги приели като такива. Нали, това е процес, който се е случва в продължение на хилядолетия, в който, нали, пак по такъв естет, как този процес, който описахме малко по-рано, доброволно, чрез интеракция с нас помежду си, хората са решили, че златото е пари. Значи, та икономическата теория, ето тук е един кратък урок, ни казва, че има три изисквания на нещо да е пари. То трябва да бъде на първо място, първо на английски ще ги превеждам, защото така съм ги учил, нали? Първо е medium of exchange или средство за размяна. Трябва да е нещо, което, нали, аз като искам, нали, като ще пазарувам този тотем езически от вас, нали, трябва да... Извънземен езически тотем. Трябва да може това, което си разменяме с вас, да е универсално и за двете страни. Така. Защото ако правим бартер, нали, заминете вие това, аз трябва да намеря нещо, което ви искате. Примерно, вие едва ли ще искате недопитата ми бира. Няма да искате телефона ми, може би аз не искам да го дам за този... Може би ще се замисля, не, но... И ние ще се замислим. Нали, но трябва да намерим двойно съвпадение на желанията, което е много трудно и затова бартера е неефективна икономическа система. Тоест ти трябва да имаш универсално средство за размяна. Което, как става едно нещо средство за размяна, като хората възприемат го. Даже не е за съгласяване, възприема вече, ние така смятаме. След това е unit of account или средство за... Измерване. За измерване, да. Измерване на... Това е лошо, че аз тия неща ги припомням на български, пак съм избрал. Да измерваме. Тоест да можем да кажем, нали, да кажем този гущер в колко лева, злато или нещо друго, да можем и двете страни да знаем колко му е цената. Да, нали, да кажем, нали, това ще е 4 лева, ти да знаеш колко е 4 лева, аз да знам колко е 4 лева. Аз кажа, това са 3,
три маниста и ти ми кажеш две бири, нали, не можем да ги да, ги сравним. Да, това трябва да са пет жълтици, трябва да са цената, там четири жълтици трябва да са цената. Да. Или ако сме с хартиени пари, да знаем зад твоите 5 лева колко злато седи и зад моите 5 лева колко злато точно седи. Така. Това е другото, което искам да дам този пример, нали, когато се говори и в много, и в, даже и в Библията за шекела, нали, за кое колко си сребърни шекела, то също се оказа, че шекела е мерна единица, а не. Те всички не, са мери. Точно така. Смисъл, и той еди колко си грама сребро. Mm. И ако кажеш 200, не трябва да преброиш 200 жълтици, а са толкова тегло сребро, да кажем. Да. Което... Паунда, долара, да. Всичките са мерни единици. Mm. Лева не е, между другото, но почти всички останали по-старите са мерни единици. Паунд стърлинг, нали? Си е измерване на ценен метал. Долара то, също. Тежест, да. Той е като... Да, да, да точно да. Като колкото е. Грамаш. Грамаш. И третото, нали, да не забравим трета част от теорията, това е store of value или да съхраняване на стойност. Mm. Това трябва да може да съхранява стойност. Нали? Като ако средството ти размяна е примерно кебабче, то ще се развали и не може да съхранява стойност. Златото, първото нещо, че то изпълнява идеално всички тези три критерия. И постепенно се, между другото, в историята имало и много други неща, нали, среброто е един пример, но имало е камъни, които са изпълнявали това, тези изисквания, миди и така нататък, които са... Затворят цигари. Затворят цигари, нали, това е добър такъв теоретичен пример, нали, цигари. Те изпълняват тези изисквания, поне в някакъв случай, цигарите пак не са, нали, ако сме в реалната икономика, цигарите не са добър store value, защото може да се намокрят и се развалят златото, като златото, като го намокреш, защото не му става. Та, в процеса на хилядолетия са стигнали хората до това, че златото е много добър такъв, нали, изпълняваш много добре тези изисквания, стока, тя е стока, нали, това са така начините стокови пари. И всъщност до 20 век на практика всички пари са били стокови пари. Не е имало... С златен еквивалент за себе си. Не е защитно златен, но в голяма част от тях са били с златен еквивалент. Дори фиатните пари, които са... нали, фиатни пари значи декретни пари. Това са пари, които държавата казва, че са пари. Нали, в момента парите, които аз имам сега тук, мога извада 10 лева и да ги сложа на масата, те са пари, защото държавата, БНБ, те са казали, че това е пари. Нали, официално аз мога да покрия своите задължения с тези пари. Даже мисля, че има в законодателството, нали, точка, която казва, че, нали, затова примерно не могат да ти откажат стотинки в магазина, защото ако ти си взел стоката и ти имаш задължение към другата страна, парите са ти законово средство за това да си погазиш тези задължения. Тоест, тези пари са пари, защото държавата е казала, че са такива. И те, парите днес, нали, нямат, нали, това го знаем, нямат никакъв, за тях няма никаква стока, никаква специална стойност, освен обещанието на правителството. Да. И това е имало един постепенен процес, който това се е случило, като той много се е забързал и е станал много така сирен и е на практика завзел цялото земно кълбо, 20 век. Нали? Началото му е 30-те години с суспендирането на златния стандарт в неговия класически вид в Америка. 71-та година Никсън приключва златния стандарт за долара и, нали, тъй като долар е резервна валута, той ти задава на всички останали валути какво ще правят. И оттам нататък на практика, нали, вече приключват стоковите пари или парите, които имат някаква форма на покритие. И дългосрочният ефект от това нещо, нали, има много такива графики в интернет, може да се намерят. Ако видите, примерно, какво е можело да купи един долар 32-а, 75-а, 81-а, дори ако щете 2003-та година спрямо сега, ще разбележите, че, нали, неговата стойност на един долар и на която да е друга валута, която си изберете, рязко се смалила. Тоест, нали, ние имаме една константна инфлация, която натрупва ги с времето, нали, обесценява се повече и повече нашите пари. В десетилетия продължава тази инфлация. Тя се движи през десетилетия, да, реално. И лошото е, че в момента сме в процес на нейното ускоряване. Да. Точно заради COVID, заради това, че... Нали, днеска ме питаха какво мислите, че е приликата или разликата между 2008 кризата и днешната криза. И аз това, което им казах, е, че това е най-съща криза. Тя никога не е приключвала. Единственото, което е, че имахме един процес, един период, в който централните банки наляха много така напечатани пари в системата, създадоха един изкуствен растеж, да, който веднага беше ударен от COVID
и ние нали, тръгна надолу с цялата икономика. И реакцията всъщност на всички централни банки и правителства в света беше, че те започнаха да печатат още повече. Опитвайки се да задържат това ниво, да което е било. Компенсират да компенсират. Както се случва по време на войни и големи кризи, пак, колкото знам, се случва същия процес. Примерно, ако има война, има автоматично започва отново това повече печатане. Има повече печатане, има и дълг. Да. Разликата е, че за първи път от много време сега да не правя големи такива твърдения, но със сигурност от много време, за първи път това се случва в време на мир. Няма война. Ние, примерно, ако погледнете при Втората световна война, всичките държави европейски правят огромен дълг, да. Имат голяма инфлация, но след това той спада. Ние в момента сме в мирно време, в което дълговете растат нагоре, централните банки печатат пари и всъщност това, което ни казват централните банкери, защото те на практика са бюрократи, които управляват. Ние имаме едно централно планиране на парите. Това е това е основния остров на социализма в модерната икономика. Това са централните банки. Защото там нямаш естествения процес, в който ние решаваме, че златото е пари или биткоин е пари или каквото и да е друго. Там някой ни казва с декрет, нали, фиат е декрет, т.е. с заповед на държавата, че нещо е пари. И ти казва, че и същото време преследва, нали, всеки, който се опитва, той да прави пари. Да. Ако аз и вие кажем, че тук започваме нашата 2200 валута, мога да ви кажа, че Геле Боб относително бързо ще дойдат тук и ще кажат, че я да ви сложим едни пранги. Да. Между другото, така, това е една от най-добре работещите сектори в Геле Боб, защото на тези свързани с паричните фалшификати, защото чуждите служби имат директен интерес, нали, тази част от нашата полиция да работи добре, защото нашите фалшификатори са добри. И помагат за всичко. Да, точно така. Така е, ако се върнем на парите, ние сме в един много особен момент, в който, нали, парите са докарани на ситуация, в която, нали, нямат нищо общо с първоначалната си форма. Там социализма влиза в някаква такава крайна фаза. И, нали, в нашия живот ще бъде това нещо, в който тая система ще има или крах, или някакво ново пренареждане, което още не мога да си го представя какво ще бъде, макар че, нали, много хора говорят, че вече се готви световната валута. Кажи ни какво мислиш за това, което... Много ми е странно сега, как си държа микрофона. Щупи се стойката, да, аз видя. Значи чупихме си една от фигурките на бюрото, нашия приятел Дойчин Трендафилов ни е щупи в един подкаст. Три пъти се разлепя лед панел, веднъж за малко да падне един на главата на госта. Сега гледам, че пак има риза нещо такова. Да знаеш, споменах носа ти вече. Щупи ни се тук една... Пулта ни изгоря преди един... преди два госта време. Абе, нещо ретроградно, аз съм сигурен. И точно преди подкаст изгоря. И сега е стойка. Той път ти чупи ме. Айде, аз си плащаш. За първи път съм аз, дай, ще си ги плата. Но пазарна економика, това, което чупи, купи в общи линии. Така, правилно, да. Да. И то да се торна на всичко отгоре. Не знаеш, и всички тия неща винаги стават по време на ефир, което прави този подкаст изумителен. Значи, колкото, нали, аз съм бил доста по телевизия, много сравнение с нормален човек, предполагам. Затова предпочитам подкаст, защото тук имаме. Тук водим естествен разговор. Мога да ви кажа, нали, не знам дали сте. Сигурно сте ходили по телевизия, но ние сме и поработили малко. Да, вие сте работили там, и значи знаете още по-добре от мене. Нали, там имаш формат, който. Ужасна сухина е цялото нещо. И имаш, нали, този дълъг формат, в който на практика си говорим, нали, правим истински разговор, нали, макар че ние с вас не се познаваме. Нали, сядаме четирима пичове тук и си водим разговор. Това телевизията не може да го възпроизведе. Ти си голям, предполагам, че си голям фен на подкастите. Така... О, супер голям. Това ли ти е, нещо, което правиш в краденото ти време? В смисъл, ходиш, пътуваш и подкасти? Значи, аз пътуване не мога да кажа. Между другото, много хора ми се подиграват, включително дичката, който вашия гост Карагиев. Той му се подиграва, аз не обичам да пътувам. Аз съм от малкото хора. Не, прави пътуване такова от точка А до точка Б. В смисъл да стигнеш до някъде. Да стигна някъде, да. Но значи подкасти със сигурност. Аз съм хипстър, играя Dungeons and Dragons, което преди беше нърдско и по принцип не трябва да кажеш на жени. Снимал съм един уеб сериал, който се казваше Новакът. Моят приятел Деян беше сценарист на този уеб сериал. Там целият сериал беше различни board games и имахме цял епизод посветен... Имаше и компютърни, но имахме цял епизод, който беше посветен на Dungeons and Dragons. Ами да, това сега, значи Dungeons and Dragons в момента е модерно. Нали? Аз се занимавам, когато беше точно обратното на модерно.
Нали, аз съм OG, нали, в нея. Нашия сериал е комерциалната версия на това. Да, да, ами ти, що ме стигнал до комерциален сериал, който... Просто сценарист е един от най-големите специалисти на борд игри в България и самия той в момента има серия от кафета, които се занимава само с това да играят игри хора. Той е нърд. Той е част от същата култура. Професионален нърд. Професионален нърд, да. Да, аз едно време също мечтах да бъда професионален нърд. Това и викам си, ще бъда гейм дизайнер, нали, така нататък. Не, други неща се случиха, очевидно. Интересни мечти имаш. Така. Имал съм. Да, нали, вече нещата са по-сериозни. Вече тръгнахме в друга посока. Но да, с Dungeons & Dragons много се занимавам. Даже вчера след протеста се събрахме в офиса на Бълло и разцъкахме една игричка. След протеста? Да, след протеста. Нали? Да разпуснете... Да разпуснем, нали? Да. След реалните политически вълнения си правихме такива съзарчета и прочие. Но то, между другото, това е много добър пример за нещо, което... Вие сте набори мои. Фил ти е набор, аз съм една година по-малък от тебе, това е по-голям от тебе. Аз съм малко по-дърта. Да. Значи, горе осъщите. Значи, аз това, от което открих, бидейки толкова на тази възраст, която съм, е, че мейл бондинга с моите приятели, които ги имам от едно време, нали, които са приятели от първи клас, ние сме там една компания хора. От първи клас сте приятели? Да, имам една много голяма компания, която съм от първи клас. Толкова рядко се. Да, една младска компания, която бяхме в 125 соло. трябва да се поддържат тия взаимоотношения. И по някакъв начин трябва да търсиш начин с тия твои стари приятели. Нали, мейлбондинг е базиран на някакви общи хобита, на общи занимания. Ти трябва с тия хора да седнеш по някакъв начин, където примерно жена му не го е зачехлила, няма детето, няма нужда за детето, се занимава, шефа не го е вързал, нали, няма някаква друга форма на както казват руснаците, абязаности. И с тия хора да правиш нещо, нали, защото нали, може да трябва да правят нещо заедно. Нали. Да си влезете във вашия свят някакъв, който си има правила и да правите неща. И да създавате нещо. Да, дали ще е фейк свят с елфи и джета, дали ще нали, ходите да отстреляте някоя прасе, нали, дали ще... Дали ще е спорт някакъв. Спорт, разбира се. Много опции има. Или просто да правите подкаст. Да правите подкаст е много готино нещо. И тръгнали сте по правилен път. Ако, нали, сигурно едва ли това ви е основният мотиватор, но мейл бондинга за мен ще... такъв, както пак икономически термин, positive externality, нали? Да, да, да. Положително външен ефект от това, че някакви хора събрали да правят нещо. Събрали се да си говорят неща и да се демонстрират, нали, с тези готини камерки. Така че да, за мен е мейл бондинг нещо, което трябва човек да се старае вече да го прави, нали? Като си стана на 30, трябва да ходиш и си кажеш, сега момчета, събираме се. Да го планирате. И планираме, да, нали? Да отдели време всеки... Тегаво е това нещо, определено. Да. Ама работи, щом от първи клас сте приятели, това е... Ами то всъщност, нали, не знам какво мислите по този въпрос, но колкото по-късно правиш приятелства, толкова по-те са базирани на някакъв друг тип взаимоотношения, които, да, можем да си приятели, но не ни свързва за същия тип връзка, като тази, която е от детството. И това е, доколкото аз знам, нали, тук съм малко лайк, разбира се, не съм... нещо, биолог, психолог или нещо такова, но знам, че нали, човешкият мозък развива различен тип така, отношение към някои хора, когато ги познава от рано. Като сте се виждали като деца, ще имате едни взаимоотношения, както спрямо това, което ако примерно се запознаете на 30. Да, ние имаме цял подкаст, сме правили за приятелства, точно там стигнахме. Всъщност повечето по-късните приятелства идват на базата на професионални взаимоотношения. Общо. Ето, ти си забелязал приятелствата, които имаш отскоро, си работил с тия хора или нещо от това, защото ние не се поставяме толкова в ситуация, в която социално да срещаме рандом хора, които може да не са в нашия... Това ти е първи проблем, да, защото всъщност ти нямаш, особено ако нали, си се фокусирал в някакви свои занимания, няма къде ги срещаш тия хора. Но да, с Дичо са ми такива взаимоотношения, с колегата Аркадий, там всичките ми колеги всъщност ние имаме приятелство, но то е малко по-различно от това, което имаме примерно с тези другарчета, които сме си били, нали, са ученици. Не се ли променяте много с времето? Не се ли чувствате различни, защото вас ви свързва миналото, но вие сте се променили много като хора? Аз имам такъв малко детерминистичен поглед върху хората и смятам, че не мисля, че хората супер много се променят. Някакви неща около тях се променят. Може би някои
техни качества, характеристики, елементи от държанието им, които те винаги си били там, но нещо ги е потискало. Подчертават се, излизат наяве. Подчертават се, манифестират се, както бих казала моята приятелка Кабилкина. Познаваме тази дама. Между другото, може да поканите за подкаст, ще е много интересно, предполагам. Скандален ще е, да. Аз сама съм работил с нея в някакви видеопродукции. Тя е интересна личност. Фил също я познава доста добре. Тясно са работили заедно. Моето впечатление, не знам, може да го потвърдите или не знам, на живо аз, когато съм комуникирал с нея, тя е доста по-дръпната и резервирана, отколкото. Да, резервирана. Като пуснеш камерата, превключва. Но интересна личност. Аз имам една теория, че всъщност тя е сводница на руски и белоруски момичета. Имам такава теория, да. Не е потвърдена. Работил съм винаги професионално с нея, но съм виждал интересни неща. Са, да знам, не искам да излиза тук някаква интрига цялото нещо. Аз сигурно съм виждал, защото аз говоря руски. Кажи, че не е така. Нали? Имам такава теория. Имаме такива теории. Да. Има нещо тъмно там. Има нещо тъмно. Аз, нали, мога да ползвам руски език и всъщност интересното при нея е, че тя, ето пак вършваме се на това, че никой няма оригинални мисли. Тя е копия, има точно същите като нея в руски. Мисъл, буквално, нали, муж, ета, не е банкомат, нали, буквално същите неща, които идват от руски версии на това нещо. Да. И според мен тя е такъв малко като Юли Тонкин, нали? Те са професионален булшитър, който просто взима моделите. Копия на някакъв друг. Само, че ние понеже тия неща, защото ние Тонкин сме виждали западните модели, пък към Русия ние не гледаме такова нещо. Нейното нещо е, има обаче някакъв занечиство някакво при нея, защото аз съм виждал с очите си как тя 10 секунди преди ефири се казва ти ще говориш за еди какво си. Тя само казва, добре, пускаме камерата и тя започва да импровизира на фристайл безумни неща, в които в един момент и виж, че има заготовки за всичко. Но някъде там има едни златни 10 лафа, които ти връщат вниманието. Тоест тя умишлено казва, изчистите ваша мида за мъж, нали, и ти знаеш, че си такъв пуф, нали, и се връщаш обратно в това, което ти говори. Про е. Да, има някакъв скил сет там, много, много сериозен. Ваша мида, ваше цвете. Със сигурност. Аз съм запомнил, че муж ета не банкомат. Че как стигнахме до тази тема, не знам. Аз много искам да попитам. Няма как да не минем през либертарианството и българското либертарианско общество в частност. Всеки, който сега в момента, повечето хора, които слушат този подкаст и го чуват това нещо, си мислят, че основното нещо си е декриминализацията, да не казвам легализация на марихуаната, пък същевременно вие занимавате с много други неща. Това става популярно по ред причини. Разкажи малко за другите дейности, които се занимавате. Ние имаме много голяма, нали, тук доста говорихме за икономика, аз ви казах, че съм икономист по професия. Ние имаме много голяма така програма, да кажем, в тая посока. Занимаваме се точно с това, с тия модели, за които коментирахме днеска в подкаста, за които всъщност създават богатството. Ние се борим за по-ниски данъци. Ето аз дарох така една огромна част от живота си последните 6 месеца, даже в капитални писаха по тази линия, за да се боря против еврото. Аз смятам, че еврото е гигантска грешка. Ти премахваш този валутен борд, който го хвалихме преди малко. Ние попаднахме на много статии, между другото, по тази тема от тебе написани. Да, така че хората, които искат да. Само като напишат името, веднага ще прочитат. Така че. Доста дебати проведох по този въпрос. Нали, със сигурност има какво да се гледа, нали, по тази тема. Нали. Онлайн много мои неща има. Колегата Георги Волуджев също, нали, който е редактор на екип, който екип е експертния клуб за икономика и против, което ни е, така се каже, икономическия policy канал, който използваме. Но занимаваме се с това, с много икономически теми, нали, еврото го споменахме току-що. Водихме примерно една голяма битка с може би много хора са го пропуснали, но кешовите тавани, ако ги помните, 2017 година, бяха решили, че в момента по закон, има специален закон, който казва, че ако аз искам да купя примерно за 12 000 лева този тотем, връщаме се на него. Майката му е бахме на този гущеранска. Ма накрая си го купиш, аз усещам. Кога ще ти го подарим. Още, че към края, нали, може би на разговора, вече ще кажа 12 000 лева, което... Това ми като не хареса, затова да спряхме тук, затова да спряхме на 12 000 лева. Аз тръгнах от 50 и стигна 20. Ти сам за теб става все по-ценен със всяка следваща минута този. Субективната стойност се променя. Та бира откъде взе точно?
Имам, произвеждаме си ги. Мисля, че тук нещо има засада. Но ако искам да го купи за 12 000 лева, не мога да ви ги дам кеш, въпреки ги носа, нали? Да, всякъде го оставите. Диагоналката отзад. Да, диагоналката. По принцип, нашите гости ги носят, то е задължително, то това не знам. Ами вижте, аз в диагоналката съм като НСО, нали? Вътре имам Макаров и 13 000 лева, нали? Така, съм сега толкова. Остава да ни избуташ от плажа. Да, остава. Сме готови. Остава да пуснем тук плажа и, да. И това е. Но не мога да ви ги дам, защото закона казва кешовите разплащания до 10 000 лева. Има го това нещо, това е, да, реално, аз съм закон. Чувал за това. Това е закон, това е закон и ако имаш сериозни последствия, ако не го спазваш. Между другото, в този контекст е интересно как Васил Божков изтегъл 67 милиона и след това ги е харчил на по 10 хиляди. Нали, по 10 хиляди, по 10 хиляди, по 10 хиляди. Безумно. Очевидно, нали, очевидно някой и този закон не е спазил. Да. Но 2017 година прекрасните социалисти от ГЕРБ решиха, че трябва да намалят този прак на... Кажете според вас на колко биха го намалили. Те не беше ли 5 хиляди сега в момента? Първо на 1000. Първо питаха на 1000 да го намалят. Имаше го това, да. Да, да, което да, значи, да, брат, толкова да, да. Значи, че аз не мога да си купя колело от магазина, при мен по-яко. Факт е. Да. Не можеш една овца на село да си купиш. Нали. Сега колко е? Сега продължава да е 10 хиляди, защото те казаха, дайте на 1000. Ние правихме протести, мятахме се, тръжкахме се по медии и така нататък. Те казаха, добре, 5 хиляди лева. И ние пак се мятахме, пак се тръгнахме. Нали, накрая всъщност ги наборихме и останаха 10 хиляди лева. Тоест цялата борба е банката да не може да влиза в живота ти толкова... Банката и държавата. Банката и държавата. Нали, това е двете неща, които... Нали, тогава хипотезата беше, че нали, банките са имали интерес от това нещо, защото очевидно това значи повече транзакции, които минават през тях. Нали? Другото е НАП, разбира се, нали? Които обичат непрекъснато да знаят ти колко пари имаш, къде ги харчиш, какво правиш тях и така нататък. Та, това е друг пример. Нали? Борихме се за кешовата свобода. Това е между другото тема, която е в цяла Европа. В цяла Европа, дори в скандинавските страни, се опитват да премахнат кеша, всичко да го вкарат в едни електронни пари, в банките и съответно ти да нямаш дори този алтернатива, нали, на банковата система, която е абсолютно са заградили от всякъде. В много държави вече е така. Аз няма да забравя, 2017 година бях за известно време, почти живях в Болония, в Италия и бяхме различни студенти от различни краища на света, кинаджи и всичките. Имах един приятел, Мати, който живееше в Лондон, много добър режисьор от Лондон, който концепцията за кеш в неговата глава вече беше изтрита тотално. Да. Той винаги беше с карта, без значение дали едно кафе или си купи яке. Нямаше мисъл така, когато аз, нали, като един българин, нали, сеща как в Италия си тегля пари, си ги държа там в един плик и всичко си пазарувам както си трябва. Или си пътуваш така с 10 хиляди в жълчта. Да, 10 хиляди, да кажем, че имах някакви пари, които знам, че ето тук ми е плика с парите и сега ще си взема за днес къси с харчето. Този пич, просто тази концепция за него беше нещо като все едно касетките. Разбираш, това беше минало тотално. Да. Абсолютно. Ами, да, и това е проблем, защото в крайна сметка, когато банките, дали централни, дали търговски, имат такъв контрол върху парите ти, върху това ти къде харчиш, колко харчиш, колко имаш, нали, могат непрекъснато, всеки има едно да отидат и запорират нещо. Нали, да решат, че ти е Бобокови, нали, айде да се върнем на Бобокови. Да. Нали, нали, свинщина, при която на тях почват, нали, често казвам, не знам дали са им запорили нещо, но айде да кажем на 8-те джуджета, защото там е сигурно, че са им запорили. Там първо, че са им запорили пари, второ, че са отишли, са им намерили сейфовете в банките, са им взели злато. Всичко им взеха на тях. Да. И нали, ти даваш този контрол на банки и на политици, което за мен е голям проблем. Нали, аз не искам това да го правя. И между другото, не случайно Германия, с тяхната история на така някаква парична дисциплина, която горе-долу се е запазила, там нямат никакъв кеш от таван. Ни 10 000, ни 5 милиона. Няма кеш от таван. Това е. Холандия също. Тоест можеш като по филмите да отидеш с един сак с пари. С куфърчето. Като DMX в, как се каже, Ромео трябва да умре, отидеш с един сак, тропваш го и казваш, искам това Астън Мартин и те ти го дават. Точно така. Мисля, че и в Щатите също е така. Там, нали, все още имат каубойския, нали, начин на мислене. Между другото, ще плъгна нещо. Направихме на страницата на БЛО. Може да видите Българско либертарианско общество във Фейсбук. Отидете на видео. Направихме едно така комедийно видео, точно по въпроса с кешовите тавани. Няма да ви го разказвам. Така, но кратичко. Нали, имате доста видеосъдържание там, между другото. Да, правим различни. Да. Имате цяла секция мултимедия. Много, много видеа различни. Ние правим много събития сега, да. Нали, очевидно не. Но правили сме супер много събития. Нали? Правили сме конференции по всякакви теми за канабис. Нали,
Liberty 420 е част от БЛО. Нали? То е под разделение. Под разделение на БЛО. Нали? То, нали, мой, Дичо го ръководи, но моята работа е да намирам финансиране за тази организация. Нали? Разбира се, там за щастие, нали, така, стоунърската комьюнити е много готино. Има хора, които са готови да участват, доброволци. Аз съм доста впечатлен и ме кефи много, нали, това, което там се случва. Голяма битка от отдавна вече. Голяма битка, но всичките маршове от, сега ще излъжа от коя година насам, ние ги правим. В смисъл, това идва от бюджета на БЛО, всъщност БЛО плаща за концерти, имаше една година, за там графити, всичко това ние го правим. Да, супер. И защо си надо това нещо? Разказваше ли с какво се занимаваш? Искаш да кажеш за комедийното видео? Да, за комедийното видео ти каза, че имаме много такъв материал. Да, правим много събития, нали? Да. Във всякакви теми. Нали? Нали, правили сме много протести, които, нали, едните са за, нали, за канави са ги спонах. Правихме за, точно за тия кешовите тавани. 2014 година опитаха да национализират частните пенсионни фондове. Всеки от нас, между другото, има втория стълб от пенсионната система, има пари в някой частен пенсионен фонд, които 2014 за малко, на края на така на декември месец, се опитаха да ги сгепцат. Ние направихме един протест, спряхме ги, оплашихме ги, макар че те се опитат сега по други линии да ги гепят, но нали, тук в специална бележка искам да кажа, че аз съм супер критичен към частните пенсионни фондове, въпреки че съм либертарианец, защото смятам, че българските такива се управляват по малумен начин и те са тези, които в някаква степен пречат на частното пенсионно осигуряване, самите частни фондове. Като цяло идеята е готина. Написал на теория на хартия, идеята за частен пенсионен фонд е много. Значи, ти си имаш собствени пари, защото нали, като има три стълба. Първият стълб е това държавния, в който отиват основната 3/4 от парите ти отиват там. Този стълб ти нямаш, няма. Нали, на името на Стоян няма спестени пари. Те отиват за цялата система. За да платят на пенсиите в момента, днеска, утре. Да. И в същото време те са толкова малко, че покриват само половината от разходите за. Да. Значи, пенсионните разходи са 8 милиарда всяка година, 4 милиарда идват от този първия стълб, където всичките го плащаме. Дори 4 милиарда са от други данъци. Тоест, дори в момента той е на практика фалирал, нали, този първи стълб. Втория стълб, разбира се, си отива в лична сметка. Там вече има спестяване. Според мен има кофти, първо кофти инвестиране, второ, че тези, които са менеджерите на тия фондове и така нататък, не ги бранят като хората. Защото, нали, всеки път, като правителството каже, ай, дайте ги сега да ги национализираме, така, ами, добре, може. Да. Не се съпротивляват, както аз бих се съпротивлявал, нали, нали, както ние се съпротивлявахме 2014. И третия. Само по тази тема, да. Понеже, нали, аз чух наскоро, че има, нали, има едно допълнително, задължително допълнително пенсионно осигуряване. Втория стоп е това. Това е втория стълб. Да, защото аз, доколкото разбрах, те влизат в някакъв сребърен фонд, който в кризисни ситуации може всеки... Сребърният фонд е друго. Сребърният фонд е, той е на държавата, в него горе-долу напоследък нищо не влиза. По принцип трябваше да влизат пари от приватизацията, за да може да допълват първия стълб, който, както казахме, всяка година на дефицит поне 50%. Okay. А ДЗПО, това е втория стълб, нали? Това са всеки от нас има в някой фонд, нали? Да. Препоръчвам на всички да си намерят кой фонд са и ако не ги кефи, да си го сменят примерно, да видят колко пари имат спестени, те си техни. Нали, поне на този етап не могат да ги... Къде човек може да види такава информация? Ами, по принцип, в НОИ би трябвало да може... Те пращат писма от време. По принцип, те трябва да ти пратят писмо. Ако не са ти пратили, отиеш в НОИ, разбираш къде точно ти е, кой точно ти е фонда и почваш да ги тормозиш. Нали? Може да го сменяш. Нали? Може да си прехвърляш партидата. Включително може да прехвърляш в първия стълб, в държавния, но там това не ви съветвам да го правите, защото те изчезват. Нали? Те вече ги няма, те вече не са ваши. Нали? Ужасно. Аз съм режисьор, аз съм на свободна професия и тия всичките пенсионни неща толкова много ме объркват, защото при нас винаги договорите са хонорарни, авторски и така нататък. Пак ти карат пари там, да? Влиза нещо, но всички режисьори и изобщо хора, които работим, си говорим как се надяваме да сме станали големи продуценти вече на стари години, сме такива само да махаме с пръста. Да. Нали, ни пари да идват. Реалистично, нашето поколение не може да разчита на пенсии. Да, точно. Това никой не. Дори хората, които ти плащат, това да не те кажеш, и дори хората, които ти плащат осигуровки, които работят надолу, пак на трудов договор дори да си, нали, разходопокривната система, която ние в момента, цяла Европа
Европа, целият Запад, не, щатите не съвсем, но да кажем, цяла Европа оперира на нея. Тя е изключително зависима от демографската картина. Когато имаш една обърната демографска пирамида, както имаме в момента, когато имаш малко работещи млади и много пенсионери, нали, това нещо, нали, това е като всяка друга финансова пирамида. Нашето поколение може да се надяваме на един доста феодален стар модел, и то е, когато имаме деца, тия деца да ги изучиме добре, и когато ние сме възрастни, сме отгледали адекватни деца, които да ни гледат нас, ако случайно нямаме пари. Това е, смеете се, това е като да лежиш, това е да лежиш на пенсионната си, така. Еми не, аз съм съгласен. Просто, да. Значи това е, това е оригинални, значи исторически хората са осигурявали по друг начин за пенсия. Един начин, на който ти казваш, нали, раждаш си деца, които те работят, те гледат. След това, примерно. Не го казваме, те работят, те гледат, но в момента, в който ти вече не можеш да работиш, знаеш, че има кой да се погрижи за тебе. Това е нормалната логика на нещата. И примерно, нали, част от този елемент е това, нали, нещо, което аз следа такива архитектурни акаунти в Twitter. Нали, имаме, как се каже това, multi-family housing. Тоест, имаш, нали, това, нали, аз съм от София, което очевидно това не го няма много в София, но на много места в примерно Сандански съм виждал много често. Първият етаж едни, например, чичовците, вторият етаж децата, бабите. Нали, семейните кооперации. Кооперации или къщи. На всичко. Това всичко е едно подсигуряване. Реално, това е точно подсигуряване, защото, нали, става лошо на бабата, да. Ти чичиш и така. Нали, имате си примерно някакво малко стопанство, което ви захранва бабата, като, нали, ако не е грохнала съвсем, отива да грижи се за него. Нали, имаш, нали, имаш вътрешно субсидиране, да. което е окей всъщност. Нали, нали, Кристиан Таков това казваше, нали, че и Талеп, между другото. Насимник Николас Талеп, много-много силен философ, инвеститор, математик, както искаш да е. Препоръчвам го на всички. Ако не сте чели Талеп, още веднага... Препоръчвам и всичко, което Кристиан Таков е казал и написал също... Кристиан Таков казва, че, нали, в някаква степен, нали, ще го цитирам, но, нали, той казва, че за семейството е социалист. Нали? Тоест... И за здравеопазването. Еми там греши. В отношение здравеопазване. Трябва да поговорим за това, защото там аз имам социалистически залитания по тази линия. Много, аз също имах. Да. Аз съм тръгнал от позиция, в която съм някакъв анархокапиталист. Кажи първо за семейството. Но семейството, нали, ти вътре имаш ситуация, в която, между другото, има, ето тук пак ще се покажа много еродиран, има една известна има една известна статия, за която не знам дали заради нея е дадена Нобелова награда, но тя, която ти казва, че всъщност и фирмата в някаква степен всъщност е малко такова централизирано планиране. Централно планиране. Защото във фирмата, нали, какво става във фирмата? Нали, ако ние четиримата сме в една фирма, аз не казвам сега кой ще, например, запише този подкаст за 20 лева и ви почвате да наддавате. Ако, нали, което би било чудесно. Ами ако можеш да го направиш да работи, е чудесно. Но по принцип повечето фирми, нали, вече си не е от човека, който прави подкаста, да. И му казваш, ти имаш заплата, и му кажеш, прави подкаст. Нали? И той вече, нали, той път ти казва на края месеца. Фил, покажи как правиш подкаст. И прави подкаст. И прави подкаст. Наши идиотщини вътрешни. Нека ме. Уважаемия зрител, не може да видим, забавляваме госта. Нямаме ли камера към... Нямаме. Той е срамежлив. Да. Няма защо. Тук това е нашия Джейми. Това е Джейми, да. Само че това е Джейми и Янг Джейми, това е Олд Фил. Олд Фил. Олд Ес Фил. Какво обяснях? Да, и в една фирма, нали, това не е особено ефикасно. Нали, да... Мислиш ли, че не? Еми, нали... Как иначе можеш да имаш някакъв план, за къде отидеш? Не имам преди пред пример, където казаш... А, с надаването. Нали, кой ще свърши тази работа, кой ще свърши тази работа. Нали, това не е ефикасно. И ти, нали, има написана статия по този въпрос, която ти казва, нали, много известна икономическа. И не казвам кой автор, защото не мога да се сета в момента. Ти казваш толкова много автори, че те имат храна за размисъл. Робърт Кол се казва, но преди това не го казвам, защото не се сетих и се опитвах да изглеждам умен. без да проречи, че не съм се сетил. Робърт Кол се казва. Да. Но, нали, в общия ни семейство е по същия начин. Ти имаш, нали, семейство, в което тия неписани в някакъв смисъл правила, при които нали, поколенията се грижат за едно за друго в различен момент от живота си, всъщност ти създават една ефективност, която чистия пазар, нали,
не може да ти създаде. И нали, той Таков, това ти казва, и Талеб, това ти казва, и аз съм съгласен с това нещо. Но хора ще кажа, че си консервативен в това отношение. Ами аз също за много неща, аз не съм консервативен, защото смятам, че консерватизма е най-губещата идеология в човешката история. Нали, смятам, че нали, има едно, нали, ще ти кажа с едно изречение, защото не съм консервативен. Защото консерватизма е прогресивизъм, движещ се с разрешената скорост. Тоест, и давам пример. Давам пример, за да го бъде. Не е мой отново. Майкъл Малис е автор на тази мисъл, но давам ти пример, за да го демонстрирам. И даже сега пише едно нещо по този въпрос, ще стане. Аз пиша и такива малко по-дълги неща. И точно в тази линия го има и вътре него, нали, това нещо като тизър. Кои са, нали, последните европейски евроизбори, помните ги, нали, със сигурност. Така. Кои според вас са двамата най-консервативни български евродепутати, които бяха избрани тогава? Двамата най-консервативни? Да. Така знам, Андрей Слабаков. Пратихме го. Примерно и кой прави? Това е. Нали, да. Него имах преди. Да, това е 100%. Капана ми беше за него. Не, капана ми, тизър ми беше за него. Това е колега, няма как да ни познаш по тук. Да. Сега, какъв е бил, нали, тъй като сме набори, какъв е бил Андрей Слабаков за поколението на нашите родители? Хипи. Хипи. Друго? Да, хипи е правилно. Бунтар. Бунтар. Абсолютно. Точно така. Да. Дълго коса, брада. Ня. Ще правя каквото си искам. Никой не може да ми каже, като пуша трова себе си, либертарианство и така нататък. Да, абсолютно яка идея. Много добър пример. Днеска този човек е консерватор, разбираш? Да. Съответно, консерватизма е това, което е бил прогресивизъм преди 23 години. И това му е проблема. Затова аз съм по-скоро реакционер. Интересно. Добре, звучи разумно всичко, което казваш. Отново, ако се опитаме, както винаги в този подкаст, да не се хващаме за етикети, а да слушаме дали това, което госта ни казва, звучи логично за нас, това звучи логично. Ако бягаме от вечния конфликт, нали, на уста, консерватори, либертарианци, крайности и така нататък, ние намираме много логика в това, което ти кажеш, както много от нещата, за кои сме си говорили с Облаков и с други хора, които са били тук, и с Нойзи, който, Нойзи, не знам, определя ли се като консерватор? Едва ли се не знам, политически застава? Има консервативни разбирания някакви, но той е странен. То това е проблема с всички. Аз затова с етикетите не е проблем. Да. Особено такива големи етикети като либерализъм, консерватизъм. Те са много големи. Нали, не мога да се впишеш реално в тях. И освен това много хора имат различни интерпретации на това какво е едното и другото. И затова аз не харесвам тия супер големите. Затова, нали, ако трябва да кажеш какъв си, според мен, трябва да седнеш да кажеш, при аз съм реакционер, анархокапиталист, който бла-бла-бла-бла. Ама кой ще слуша? Но кой ще слуша, кой ще разбереш, защото това са специфични неща. Нали, да не говорим, че всички хора, нали, включително аз, нали, търпят метаморфоза в вижданията си. Аз откакто съм създал българско-либертарианско общество, съм претърпял немалка метаморфоза в вижданията си. Знаеш, ние точно на това се надяваме, когато идват хора, които идват дали от едно движение или от друго. Ние се надяваме чрез разговори, примерите и това ти как виждаш нещата, защото забележи, ние нито в един момент не те попитахме как вашата организация преценява еди какво си. Тоест, твоите реални думи в момента и примери, които идват от теб, ни показват ти как мислиш и това за реални обстоятелства. И това е най-ценното, защото така може да вземем най-доброто от двата свята винаги и това е малко или много целта на това, което правим. Ами това така става при истински разговор, така става. Нали, тук няма да ви прочита някакъв PR стейтмент на БЛО или нещо друго. Тук ще ви кажа аз как ги мисля, защото, нали, и във всичко има нюанси. Нали, ако влезеш в нюанси, там е. За нюансите трябва време. Това е проблема на телевизията. Там нюанси няма. Абсурд. Залепят етикета и питате, а вие либертарианците, като казва, и ти кажеш, ами не, всъщност ние имаме преди тези рекоси и той казва, супер, реклами, чао. Да влезе някой от консерватор, примерно, или някой друг. Ама това, което го кажеш, за нас пък също е важно пък да покажем всички, дори всички гледни точки, и консерваторската гледна точка, и либертарианската, за да може човек да види спектъра от това, което може, къде може да се намираш ти политически и така нататък. Ти, че даваш някакъв друг нюанс някъде вътре, нали, някакъв детайл, това е друго. Но е важно за нас да показваме всичките. И нека да кажем, ако има разумен социалист, който просто не сме попаднали на такъв, ние ще поканим и него. Да. Защото ние смятаме, че особено нашето поколение много често може да се разбереме по тия въпроси много по-лесно,
в един такъв формат, защото референциите са ни сходни. Идеологическия разговор между хора, които имат някакъв културен бекграунд, е много по-лесен. Много по-лесен. И затова можем да си комуникираме. Нали? Социалистите също са интересни. Аз те малко се изолират, тях ги е страх от този тип разговор. Не знам защо, между другото. Аз, примерно, в това имам едно есе, което съм писал, което правя много голяма критика, нали, на дясното в България, на това дясно, което аз произлизам, нали, в крайна сметка, нали, умно-красивото, крайно дясно, нали, в някакъв смисъл. Аз... Софийската десница. Софийската десница, аз как я нареках, Софийската бюргерска десница. Правя много сериозна критика и там хваля всъщност част от левите, примерно, хваля, нали, който е много контровършил човек, нали, Джок Пол Фриман. Защото, нали, ти мога ви кажа защо го хваля, защото той, въпреки че не съм съгласен с неговите виждания изобщо, че е комуняга. Всякъде си е комуняга. Макар че той твърди, че е либертарианец. Това западните комуняги много обичат да кажат, че са либертарианци. Това е... Да, те се водят леви либерали, и там разклонения, казват, че са либерали, либертарианци, никога не използват социалисти, защото... Да. Особено веднага... в България, защото не е популярно. Тук веднага референцията е със Съветския съюз, нали? Да, което не е грешна референция, нали? И, но той защо е интересен тип? Той човек е лежал в затвора в някакъв смисъл заради каузата си. В някакъв смисъл. В България 21 век е до миналата година. Тоест, той е супер любопитен. Не ви казвам да го каните нещо такова, но аз съм го посочил като нещо, което в някакъв смисъл, като модус операнди, не че трябва да убиеш някого. Всичко, което му се случи, е безумно като история. Да, да. Нали, факт е, че, нали, аз не искам да влизам да направя твърдение, за което аз сами не съм сигурен. Нали, доколко той е виновен и така нататък, доколко е трябвало да... Защото той, нали, какво прави той? Нали, на западните левичари техния слоган е пънчанаци. Да. Това, което той е направил, е по-сериозно от пънчанаци. Той е стабнал нации. Нали. Да. Дали това е било правилно? Дали кой е бил в грешка? Нали, аз според мен със сигурност те, че са го там, нали, че са участвали в това нещо, е било, нали, в грешка, нали, дори жертвите в крайна сметка. Нали, не искам да давам този тип оценка, особено в ефир, нали. Но защото в крайна сметка става въпрос за живот, нали. Така лесно да говори за чуж живот, не смятам, че е прилично. Нали. Но така или иначе, той тип е лежал в затвора. Правил е активизъм в затвора. Нали, продължава да бъде тук. Сега дали го пуска да си тръгне или не мога да разбера ли си в крайна сметка да има проблем да си тръгне. Но мисля, че той дори да го пусне да си тръгне, няма да си тръгне. Той май някаква политическа кариера. Активистка със сигурност, но май нещо и за политическа чух. Между другото, засякох подкаст с него някъде в интернет, но по дяволите не си спомням кой беше подкаста, който го бяха поканили. Ако ви е интересно, бийте, не съм го слушал, но бийте един Google, ако от това, за което си говорим за него, е някаква тема, която ви е интересна. Мисля, че има български подкаст с негово участие. И може би трябва да се чуе, защото точно там е място, където някой да си изкаже позициите. Защото в такива мейнстрим, нали. Абсурд. Абсурд да го... Какво мислиш за крайните леви в момента на Запад? Хората, които искат да имаме 72 пронаунса, да, за това, за джендър, хората, които твърдят, че потисничеството се изразява в всичките му форми, смесват там постмодернизъм и така нататък. Този тип ляво. Ами, за разлика от много хора, които дори в момента са, нали, опозиция на този тип ляво, аз не знаех, не бях сигурен, че ще дойде, но го познавам това ляво, защото аз съм учил в Англия и затова съм бачкал малко във Вашингтон, но в Англия основно, аз там част от дипломата, част от магистратурата ми е в един университет, който е известен с това, че е такова хард ляво сборище. И това е примерно 2011 година, аз още съм се сблъскал с ети работи. В смисъл, в мой университет имаше, в този скул конкретно, имаше нали, имаше LGBT Society, Trans Society, нали, това са техните клубове. Имаше British Workers Party, Communist Leninist Society, Ислямистко Society. Като един българин в Communist Leninist Society, смешен им се много. Значи, аз съм в шок. Нали, има society, където ядат само, нали, нали, веган, там ядат само те неща, които те си ги гролнали. И аз стоях там и направих в този университет, направих либертарианско общество, ама такова хардкор дясно, нали, то се виждаше. И отивам да го регистрирам, трябваше да събра 16 подписа. И отивам го носа на този student union officer, който трябва да ме регистрира, и му давам това нещо и към тук за либертарианско общество.
И защото съм сложил една емблема с Адам Смит, който дори не е толкова хардкор 10, нали, особено да. По днешните ми разбирания, но и той такъв, той ядеше някакви макарони. И такъв, вижда го това нещо и прека. Падат му макароните от устата, нали, шок, че някой има смелостта да регистрира, нали, десен, ясно, либертарианско общество в този университет. Примерно, защото има 45 всякакви комунистически от всякакви вариации. И те бяха много шокирани. Единствените, които бяха, нали, някакви десни, макар че те пак си бяха социалисти според мен, имаше консерватив към партията, консерватив society. И аз бях тръгнал да си правя един съюз с тях тогава. И те ми викат, абе, ела да ни помогнеш, нали, ще обменим услуги. Ние ще правим за Борис Джонсон, за втората му кампания за кмет на Лондон. Uh-huh. Ще раздаваме флайери в Ислингтън. Ислингтън е в принцип е квартал, който е известен с това, че има доста леви working class хора. Или поне има, сега има по-скоро леви, има по-богати хора, но ще раздаваме флайери в Ислингтън и там с един приятел от тук, пак от младост, Методи Ценов, ходихме и раздавахме, аз съм раздавал флайери за Борис Джонсон за втората му кампания за кмет, за да правя услуга на консервативното сайт там. И да, разбира се, после посиялтнах аз, като им поисках нещо, но интересно беше, че в този университет, нали, връщих се към въпроса ти, аз съм ги видял тия хора и всъщност аз шокирах тогава. И никога не съм мислил, че ще дойда, ще стигна до тук или че стана толкова мейнстрим. Но истината е, че ако човек им види тогава, нали, така, нали, гледайки назад, винаги е лесно да правиш оценки, но поглеждайки сега назад, нивото им на организация, нивото им на интерес към тия каузи. Тогава имаше едни, не знам кой, дали някой ги помня, но имаше едни големи протести в Лондон за бяха дигнали таксите за университетите. Те направиха най-големия протест, на който аз някой съм бил. Аз съм бил на всичките тук протести от две... Това е така, защото тия каузи са добри каузи. По дефолт всички тези неща, когато не са вкарани в крайност, са разумни аз човешки не неща. Не съм съгласен. Не, защо? Замисли се на теория. Не дали са добри или лоши, а защо толкова много... Защото и каузата за това миналото лято, когато ходихме да протестираме за Гешев. Да. Също е добра кауза. Ами не е също. Защо стана толкова силно това крайно ляво? Когато някой дойде и ти каже на теория, всички полове имат право да съществуват. Всеки може да се самоопредели, да, като какъвто искаш. Да. И аз съм съгласен на теория. Някой идва и ти казва, ние сме вегани, искаме да ядеме само зеленчуци, няма право. Супер, яща зеленчуци. Друг идва и ти казва, всички раси са такова и освен това робството е потисно. Суп, да, факт, вярно е това. Да. Ей, знаеш колко приятели цветнокожи имам, 100% е така. Друг идва и ти казва, примерно, правата на жените. Супер. Тези обаче на пръв поглед разбираеми каузи, когато се вкарат в един контекст на крайност и започне да се размахва пръста и да се съди всичко живо по определен критерий, тогава става това безумие, което ние виждаме. Съгласен съм. Но то по-скоро сега в момента дискриминацията към белите работещи хора с малко се получава, защото от всеки... Става като през социализма. Абсолютно, да, защото всеки сега в момента, нали, ти си привилегирован, че си такъв, не знам си какво си, ти в един момент си вече си репресиран да си бял християнин, както кажеш. Да, и това е... Това се получава. Това упражнение на политическа власт. Ти стигаш до тази политическа власт и вече, нали, сам ще го режа този цитат, не може би няма го кажа правилно, но когато съм слаб, се съобразявам с твоите виждания, когато съм силен, твоята свобода няма значение, нещо от такова беше. Въобще ли, когато, нали, когато искаш нещо и си в слабата позиция, можеш да кажеш, да, дай ми свобода, аз да си имам колкото искам, да съм, примерно, фъри, джендър неутрал, би... Тя деца обичаха с костюмите, да, да, са фъритата. Нали, да. Дай ми тази свобода, но ако аз имам властта, да. Ти не можеш да бъдеш, нали, нещо, което аз не възприемам като правилно, примерно, нали, Амиш, който има 5 деца или 16 деца и не ползва GSM и да. Дори не може да си представи концепцията за хомосексуализъм. Да. Нали, тъжка, това не е виждане за света, което може да бъде прието в нашата политическа структура. Аз имам политическата власт. Нали, оправи се. Нали? Ти като либертарианец, не е ли едно от основните неща в доктрината на либертарианството, в най-суровата и форма е да бъда отгоре, защото да. Не съм забивал прекалено много, но идеята, че всеки може да прави това, което иска, необезпокояван. Стига да не вреди. Да не пречи на останалите, да. Точно така е. Но в същото време, нали, там имаш и тази така наречена свобода на асоцииране, на свобода на сдружаване. Това значи, че ако, примерно, ние решим, че искаме да имаме нашата Амиш комуна в
нали, примерно в село Батолия, Искърското дефиле, отиваме, купуваме земята и казваме, тук е Амиш комуна, тя е наша, ние сме купили тази земя и тук, примерно, не пускаме никакви християни. Ние сме амиши или всъщност никакви други хора не пускаме. Да. Ние тук идват само хора, които живеят по нашите правила, по нашия начин на живот. Няма значение те какви са и що са. Това е либертарианското също. Нали? Може... Щом земята е твоя, земята е твоя, твоите правила. Ти не ходиш да ходиш да налагаш твоите виждания на останалите. Може да правиш всички версии на щастливия живот, който както ти го възприемаш, но го не правиш. Въпросът е, че нали, реално ние не сме в такава среда. Ние сме в среда, в която някой може да фане да контролира нали, политическата власт и оттам нататък нещо почва да бъде забранено. Дали ще е павкането на кос или нали, примерно християнския пост, зависи каква е властта. И това е проблема на концентрираната голяма държава, нали, че тя може да ти каже и едното и другото е грешно. Човешките същества нямаме ли нужда от малко контрол? Не мислиш ли, че все пак в основата си сме маймунки, които ако в един момент няма структура, която да слага някои граници, нещата могат да отидат... Коня в ряката, нали, да се получи положението. Мисля, че точно така. Моя аргумент е, че структурата държава, която се финансира насилствено с данъци, е грешната структура. Смятам, че даже всъщност моята версия за анархокапитализъм е, нали, за това споменавам Лихтенщайн. В Лихтенщайн не е място, където няма ред. Там има супер много ред. Там има повече ред, отколкото тук. Да. Повече ред, отколкото на улиците на Минеаполис, нали, и така нататък. Там е място, нали, реда не е задължително да произхожда от този тип политическа структура. Аз не съм против реда. Аз мятам, че реда трябва да съществува. Аз съм най-вече за разнообразието. Да имаш места, на които имаш различна степен на възможност за себе изразяване, различни проявления на това как човек може да живее добрия живот. Да. Дори смятам, че аз самия, нали, той ние така живеем всъщност. Като съм бил на 23, предпочитам да отида да живея в нещо като студентски град, примерно, където има дискотеки, пички, нали, да, бело и така нататък. Като стана на 70, нали, ще отида някъде, където, да не знам, ще си гледам внуците на полянката и с бабето ще ядеме пържени тиквички с чезен и кисело мляко. Да. Нали, един и същи човек, различен етап от живота, иска различни неща. Не е нужно, нали, аз да съм дядка, който трябва до него има дискотека, или да съм млад човек, който трябва да живее по правилата на пенсионерите. Нали, това не са неща, които, нали, са окей, дори в нашия контекст в момента. Така че разнообразието може да бъде постигнато с такава политическа или, ако щеш, децентрализация на правилата. Звучи разумно. Имаме една рубрика, която правим всеки подкаст, която се казва книга, филм, събитие, което сама обяснява какво представляваме. Може да добавим и музикален албум, ако искаш. Ако толкова да. Така че препоръчени първо една книга, която е важна за тебе или пък нещо, което скоро си чел. Нещо, което нашите слушатели, зрители трябва да прочитат според тебе. И аз имам голям проблем, че си купувам повече книги, отколкото прочитам. Нали, примерно сега чета една книга. Чета много книги за Тръмп. Такива, и то основно враговете му. Нали, сега чета, и той е така подигравателно заглавие. Какво беше? A Very Stable Genius се казва тази книга. И това е цитат от него. И те го ебават, че всъщност не е стейбл и не е genius и така нататък. Не изглежда стейбл изобщо. Да, да. И книгата между... Genius е. Също се, нали, това го спомена. Нойзи го спомена савант, думата савант. Той е савант. Той е идиот савант. Човек, който той не може да... Значи, най-вероятно Тръмп не може да седне и да прочете един лист хартия, но в същото време може да ти победи на американските избори, което... Нали, идиот савант. Има такива хора. Нали, между другото, леко прилича на Бойко Поталия. Факт. Вие, ако мисля, че Бойко чете пейпери за икономиката на България, да бълко се лъжите, нали? Той не управлява по този начин и може би не се управлява така. Но това е книгата, която чета в момента. Не искам да я препоръчвам, защото, нали, ако не си, ако не обичаш политически клюки, няма ти хареса. Ще препоръчам на английски е, вече го споменах, Менше Смолбък му е псевдонима, Къртис Ярвин моето. То не е баш книга, то са множество постове в неговия блог от 2010-та някъде, които са събрани в една книжка, която се казва Open Letter to Open-Minded Progressives, или A Letter to Open-Minded Progressives, където той в общи линии разкоства идейно-политическа система на света, в който живеем в момента. Нали?
трудничко е малко за четене, много е специфично. Самия Молбък е много специфичен. Той е такъв, той е пост-либертарианец. Човек, който е бил либертарианец, но се е разочарал. Даже не знаех, че има нещо като пост-либертарианец. Има. Той е неореакшен. Неореакция е неговото, нали, официалното име. Но това са либертарианци, които се разочарали от официалната либертарианска линия. Американската по нещо. Аз никога не съм я харесвал много американската либертарианска линия, чистата. А може би и затова аз не съм нито пост, нито просто си анархокапитализъм, който е неореакционер, така или иначе. Но той е такъв и той влиза и прави, нали, ако си либертарианец, ти прави, влиза на местата, където ти винаги си имал съмнение като либертарианец и ги разчопва много готино. А пък ако си, примерно, той, очевидно е към прогресивистите направено това писмо, но фаща им и разчленява модерния свят. Неговата, нали, той е автора на Red Pill, може би сте го чували, да, този термин. Да. Той въвежда Red Pill като политически термин. Много интересно. Той е човек, който казва да се Red Pill-неш за, примерно, за ислямистите. И да се Red Pill-неш за ЛГБТ активизма и така. Това е човек, той от него произлиза. Та, препоръчвам го и на вас също. Нали? Молбък за четене сега е почнал нов проект и прави доста подкасти. Той преди нямаше никакви участия никъде. Взела направи да пише нова книга като Дикенс, нали, как се казва, глава по глава. Нали, едно време така са писали книгите, нали, публикували си ги в списания. И той така прави. И Достоевски така е писал също. Да, Достоевски също така е писал. Просто така е бил модел, нали, финансовия модел. Препоръчвам го. Просто супер интересен тип. Е, за последния му подкаст е абсурден. Нали? Той с някакъв пич от Етиопия. Той има негов подкаст и кани хора или не, гостува подкасти? Не, гостува. Гостува вече сигурно в последните 2-3 месеца гостува за 10 на подкаста. Той е много известен. Той е underground легенда. Той е underground легенда. Няма на негов подкаст. Просто го на Молбък напишете или Къртис Ярвин. Последният си подкаст, който го слушам, то е абсурдно. Нали? Той е, в принцип, инженер. Програмист, работи в Silicon Valley, но в същото време е такъв енциклопедист. Нали? История, политика, изрод. В смисъл, наистина изрод. Уникален. И в последния подкаст, който слушам, той е, нали, аз трябва да чудя, защо го слушам това нещо, но с един, етиопец, който е етиопец, който живее в Америка, такъв дякон е в тяхната ортодоксална църква и обсъждат... О, да, вярно, че те са много ортодоксални. Те са ортодоксални и обсъждат древните етиопски езици и последния еритрейски, примерно, епископ, какво бил как. Пич, такива неща слушам преди да си легна. Гледам много често видеа, Цецо и Фил знаят, че си падам по странните неща. Ей, такива задълбали неща, които не интересуват никой в вселената. Просто по някой път ми настръхва косата, защото вижда, че в такива микрознания, микротези и сфери, всъщност големите правила също си въжат. И големите точно идеи, да, те да са прогизнали в тях и има ти, резон. Ти го гледаш отстрани, защото, нали, аз нямам никакво не знам. Нямаш Етиопия отношение. Да. Етиопия. Нали? Нито за древния език, нито за това. Никаква позиция нямаш, просто наблюдаваш обективно. Аз знам единствено бегачите на други разстояния за Етиопия, друго не знам. Те имат там цяла идея за свещения кивот, между другото, че всъщност е бил в Етиопия, в църквата. Там има си, че цар Соломон всъщност е африканец. Има много интересни неща. Там и е филм от всяка. Уникални изроди са. И слушай, това нещо, примерно, имат някакъв език Кюс, който го се използва само за нали, такива църковни песнопения, които смятат, че това е езика на Адам и Ева. И много, много сходно с нашия древногръцки или латинския, да, който е супер. Нали... И това е африканска цивилизация обаче, да, нали, което ние си мислим, че те са само хора, нали, гадните расисти смятат, че те са... Има ли вече такива хора, ебати? Смисъл? Те са само и такива работници с лопатки. Така, че да. Това епизод ще ни свалят от YouTube 100% вече. Няма да го монетизирам този епизод. Не. Съжалявам, че да. Толкова работи от този пич, че му щупа на лопатата. Да, смисъл, просто. Ама то ма имуна това. Аз не мога я вярвам. Но да, давам пример за Молбък. Уникален тип. Това не значи, че съм съгласен с всичко, което казва, разбира се, но интересно. Но феноменални неща има. Той твърди, че тези либералите, ЛГБТ и цялото това нещо в Америка започва от началото на 20 век. Всъщност те са превзели още от тогава американския елит. Така че много и интересно. Инфилтрирали са много мощно, да. Кажи ни един филм, който е важен за теб. Филм. Това е сложно.
Чай сега да видим дали арт ли да звуча или... Значи първо харесвам братта Коен супер много. Супер, не ги харесвам. И даже харесвам, чай сега се кажа, този филм. Един от тия по-малко известни филми, дори не знам защо го харесвам толкова много. Разкажи малко. Ами, той развива се 70-те години. Ни такива евреи са хората, не ортодоксални, които имат ни си супер странни семейни взаимоотношения. Нещо от сорта на A Real Man, A True Man. Не от популярните им филми. Но може да го намерите, нали? Абсолютно. Но на практика всичко на Коен, за мен е уникално. И сега напоследък, защото аз съм фен на братите Стругацки, пак на книги, ако се връщаме. Супер голям фен. Значи, братите Стругацки са, нали, проче преводите им на български, тъй като български и руски са близко, предават част от оригинала. Нали? Аз съм чел, малко съм чел оригинал Стругацки, но се предава това нещо. Плюс, че, нали, последната книга на последния жив брат от брата Стругацки започва с цитат на Хайек, който Хайек, нали, легенда либертарианска, Нобел лауреат по икономика. Да. Нали? Аз бях такъв... Аз харесвам Стругацки, откъде бях ученик, без да знам какво е либертарианство. Да. Но те имат най-известна им книга, той е повест по-скоро, се казва Пикинг край пътя. Да. Пикинг край пътя е екранизирана от Тарковски, да, в Сталкер. Да. Филм, който, нали, той си е челлендж да го гледаш, наистина. Абсолютно. Но препоръчвам да се пробват хората, особено ако са чели, може би първо да прочитат нали, повестта. Аз по-скоро бих препоръчал първо да гледат филма и после да прочитат повестта, защото очакванията, те са различни неща, книгата и, различни, и са, филма. Да, той ги бута в съвсем друго. Книгата ще създаде очаквания за филма, които са съвсем различно нещо. Между другото, този филм е бил сниман три пъти, знаеш ли го това? Почват, вижда, че материалът е предсакан, връщат се втори път и на третия път. И съм чувал, че заради снимките е фанал рак и умрял такъв. Да, няколко човека от екипа всъщност. Да, и жена му. Те реално снимат на място, което си е с радиация. Да, да. И безумен филм. Безумен филм. Разказал му играта, много хора казват, че точно това е филма, който го убил. Реално. Да, уникално. И филм, който аз съм гледал много пъти, аз първи път, като се опитвам да го гледам, тогава даже може би не е имал замбунда, може би имаше още Free Techno Link, имаше още тогава, okay, в древните времена. Но тогава разбрах, че, защото бях фен, нали, на Пикинг край пътя, разбрах, че ще го дават примерно в 4 часа по канал 1. И аз събуждам така в 4 часа, явявам се пред телевизора и си пускам, нали, всеки, който е гледал този филм, ще разбере за какъв абсурд става въпрос, и си пускам да гледам Сталкер в 4 часа сутринта, е така, тук ще събудя. И съм е така, нали, полужив и гледам този филм, той е. Нали, ти да го изгледаш, нали, с кофеин е трудно. Нали. Да, така е. Така е. Нали, ти трябва си много подготвен и психически, и организма да е готов. Нали. Много препоръчвам. Ако човек иска си направи предизвикателство от гледна точка на кино, аз бих препоръчал това. Супер филм, супер филм. А музикален албум, който е твой албум? Аз много хора казвам, че не слушам музика, което не е вярно. Нали. Малко ми е трудно цял албум да препоръчам. Изпълнител, нещо важно за тебе. Сега мога да кажа, че, нали, някои неща, които се кефят, ще кажа 2-3 много накратко. Кефи ме черния албум на Металика. Има супер много либертариански послания, които много ме изненадват. Сега, нали, при Джо Роган беше Джеймс Хетфилд. Да, страхотен подкаст. Много готин епизод, страхотен, да, наистина. Сега не успях да ловя чисто либертарианство, но виж, че той човек има нещо в него, което е, нали, контркултура е дори от днес. Всяка, да. Въпреки, че, нали, вече е чичка, нали, и така нататък. Чичката Мерута вече. Чичката Мерута, което, да, много либертарианци, чички, нали, между другото, има двама известни актьори, които са брат либертарианци. Единият е Кърт Ръсъл, другия е този Клинт Истуд. Кърт Ръсъл, директно си казва, аз съм либертарианец. Нали? Точно такъв кисели чички. Нали? Клинт Истуд, как? Откъде е тая идея, че е либертарианец? Ами той е точно на грани. Той казва, че е либертарианец, казва, че е консерватор. Да, нали? Той е точно на такова нещо. Да. Защото те, вижда, те консерваторите, нали, те бъкли консерваторите, те са всъщност класическите либерали, нали, Томас Джефърсън, те са. Това ти е ранното либертарианство, всъщност. Да. Те затова имаш този така начин фюжънизъм между консерватизъм и либертарианство, конкретно в Америка, защото те са много близки. Да. Нали, поне бяха сега, не има определени промени там, но има го това нещо там много силно. Черния албум на Металика, нали, даже има Don't Tread on Me, една песничка, която е, нали, либертарианския флаг с змията, нали, Гатсен флаг, не знам дали са запознати, и жълт, то от Американската революция. Видях го на вашия сайт.
да, той е, той е по принцип на американските либертарианци. Той е като малко... Не съм го виждал преди това просто. А той е американски революционен флаг, да. Жълт с една змия, да, и да. Долу пише, нали, не стъпва и върху мен, защото ще охапя. Доста зловещо. Доста зловещо. И той е като свобода или смърт, нали, като лъва. Нали. Нашият тем е тая маймуна, която просто слуша подкаст. Толкова по-френдли сме от вас. Или просто не желая, дори не желая да чуе подкаст. Не, това се слуша, окей. Okay. Това тя стапички. А, да. Тия новите, дето са wireless, нали. Да. Само един кабел, няма стриж. Другото, което напоследък слушам, е In Flames. По някаква причина ме кефат... Какво е In Flames? In Flames са в този стил. Някакъв... Рок някакъв? Не, по-тежко е, по-тежко е. Що бе, аз, поне нещата, които аз съм слушал, може би аз слушам по-тежки неща. Малко такъв, примерно, някакъв death metal с някакви... Не би го определил така. Е, стига, бе. Те имат някакви такива... Има някакъв такова леко гранч звучене. Е, примерно, Crawl Through Knives, ще кажа. Там си има доста... Нали, малко е такова. Но, примерно, те напоследък нещо ме кефят. Уважаеми зрители, Цецо спори за музика в 2200 подкаст. 60 и кусор епизод, наближаваме 70. За първи път. Така е, то, но избрал много лесен, много лесен опонент. Аз между другото съм същи като тебе. Така, аз нищо не знам за музика. И аз съм същия, спокойно. Е пълен нуб, сега спориш. Мога тук си спорим, значи спокойно може да спорим. Аз не съм слушал тази група, за която говорите. Просто ми е интересно и ви слушам такъв и си. Еми, да, поглеждам. Аз не си разказвам, защото мисля, че са много такива, много са NPC моите музикални виждания и нали, не мога ти кажа, нали, Тарковски, гледай, тук, гледай брат Стругацки, съветска литература, но нали, така Металика, гледай, всички. Металика е супер яки. Да. Според мен никога не можеш да сбъркаш да препоръчаш нещо на Металика, особено до Black Album, масово, нали, пред камери, пред хой някъде ти кажи един обид и ти кажеш това. Ама NPC е смисъл. Е класика е, смисъл класика. Може би така, смисъл, може би трябваше нещо така. Имах някакво усещане, че си говорим за музика и че аз отново ще... Няма съм... Това тебе, как ти дойде аз това? Принцип не знаеш, то... Просто ми дойде. Просто ти дойде. Не, супер, супер, аз никой не ме пита по това въпрос, защото всички знаят... Предположих, че никой не те е питал за музика, защото винаги ходиш по тежки икономически теми. Може би има причина. Не, питат за евро. Добре, едно събитие, което предстои за теб, за вас, като организация, този път питам, ами, което принцип, е важно. Нали, казахте, че утре ще го пуснете това. Утре ще го пуснем. Да, значи утре ще имаме едно барбекю, което ще правим. Нали, ние имаме... Това е либертарианското барбекю. Като ще направим... Със сигурност ще спазим регулацията от 30 души. Със сигурност 100%. И хората, които ще дойдат отвъд 30 души, те ще са там, защото са примерно рожден ден или ще се разхождат в парка. Няма да са... които са свързани с нас, но това е... Просто... Законът ще бъде спазен. Законът ще бъде спазен, колкото и да не го харесваме. Иначе, ние в момента сме в една тежка ситуация, че не можем да правим събития. Ние много обичаме събития. Гледах май с секта тук... Подкаста ви. Да. И там си коментирахте, нали, за лайв изпълнения, за това, че, нали, че Миро ли беше от Каризма, нали, че нещо погащи пеел и пак сцепвал, нали, някакви такива неща. Миро от Каризма е много интересен, той е протестант. А, чувал съм, той да. Той е супер хард. Аз имам приятели протестанти, ходил съм на протестантска църква. Това е, нали, няма да отварям тази тема, защото не го познавам, но много може да се говори за претенциозността на един човек, който кръщава албума си еклисиаст. Той е хард. Той има албум еклисиаст. Заболяме. Ресърчнете протестантите в България. Това за мен е най-интересната група от хора, които може да... Мисъл, не се ебавам. Сигурно си интересно. Ходил съм на протестантска църква, това е уникално нещо. Смисъл... Това там, където пеят, нали? Те пеят, смисъл, и там пея и аз. Нали, водят ме на мен на църквата, нали... И, нали, за супер готино е. Супер, супер. Аз го казвам с цялото си уважение и ми изкефи супер много. Аз се базикам постоянно с Миро в този подкаст, но всъщност би било много готино за мен да поговорим с Миро в този подкаст, защото съм сигурен, че има какво да разкаже. И всъщност най-вероятно е някакъв много як пич. Аз ви гарантирам, че най-вероятно е супер интересен пич. И ако можете да го фанете, да го доведете, гарантирам, че ви каже нещо интересно, защото той, аз го виждам, нали, да има разпознаваеми такива елементи на протестантството. Нали. Нали, като отиеш там и сядаш и почваш да пееш Господи! Нали, аз не мога да пея. Имах едни майстори в къщи, преди в Надежда, в старото ми вкъщи. Цигани протестанти. Не. Бяха, те са много интересни, защото единия беше бивш такъв
криминален субект от Софийските улици, да кажем. Другия също имаше някакво такова минало, но едно интересно как аз се запознах с тях, оставихме ги да правят там, да боядисват едни стени, прибирам се в къщи, а те са момчета, такива пичаги, малко по-големи от нас, но момчета от квартала. Да. Прибирам се в къщи, отключвам си и чувам песен. Чувам запис, който е направен, може би с телефон, може би някакъв диск, който слушаха, не знам, който се пее ти си добър, ти си тът. И отгоре, на Бог. Да, така. И отгоре върху това те си говорят, ще баба майката, ти ли го бъди с това? Не, много си тъп, това трябваше да го беше. Как ще го правя това? Нали се разбрах, ти го беше. Абе, тъп ли си, бе, човек? Ти трябваше да върху тази музика вървеш този скит, този диалог. Скит. Беше супер, ако аз даже останах в коридора малко, послушах. Влязох, казах, добре. А, е, какво става? Викам, всичко е наред, аз съм добър. И да. Та, уникални хора, и зрители, и слушатели, вие поинтересувате се от процентите. Аз, едно от най-готините ми преживявания беше в качих се в едно такси с един циганин, който беше протестант. Тоест, те си имат и начини, по който ги познаеш. Между другото, в тяхната общност, особено в гетата, е много популярно протестантство, колкото съм чул. Въпреки, че там е тънка границата между евангелисти и протестанти. Не, той е същото. Същото ли е? Едно и също е. Да, те са евангелизъм. Сигурен си за това? 100%. Окей. Те са различни видове протестантство. Има много видове. Те имат баптисти, там без деноминация. Едно и също. А Миро евангелист ли е всъщност? Да, да. Евангелист е... Те, нали, сега тук ще изкажа, не съвсем подготвен, но евангелист, християнин е такъв, те може да си евангелист и нещо друго, и нещо друго. Тоест, евангелист значи такъв, който е много активен в това да проповядва, да разпространява своите виждания. Те са много агресивни, в добрия смисъл, в това да отидат и да, нали, да разпространят своите. Аз понякога казвам, че БЛО е евангелистка либертарианска организация. Тоест, ние не сме организация, която се опитва, нали, примерно да прави академични разговори, да седиме 5 човека и да обсъждаме Хайек и Мизес. Ами, които са такива легенди либертариански, ами се опитваме да привлечем нови хора. Това е, нали? И протестанството в много... Ти си тук за душите ни. Аз съм тук за душите ви в някакъв смисъл. Да спасиш. Някакъв смисъл. Прошуркаш ни дадеш и после, като си тръгваш. Аби ще ви прата... Ще дам книжка, съм ви донесъл. Песен съм записал. Но, нали, базикаме се, но те това правят. Да. И това е сериозно занимание. И така, протестантите са най-живата църковна група в България, макар че са относително малки. Имам приятел близък, чието семейство, цялото семейство беше в евангелистка църква, който е искрено вярващ. Да, те са наистина вярващи. Известно време, години бяха в тази църква, който после се отдали. Взех си семейството и смисъл каза повече, не искам да имам още тия хора. И ние сме си говорили много с него за това. Сказах, добре, смисъл, ти не си променил вярата в Бог. Каза, не, обаче усетих, че в един момент в нашата църква, пак не искам да ангажирам никой с това, защото те са много различни, усетих, че в един момент те се опитваха да прокарат идеята, че църквата е по-важна, отколкото нашето семейство, отколкото единицата семейство. Възможно е. И понеже той е изключително интелигентен, това веднага му е направил впечатление. Той е в нашия бранш човек, т.е. човек, който занимава с отношения между хора. И искрено вярващ. Той веднага видял конците на това и каза, човек, това е безумно. Аз искам да сме част от църква, защото това е по-добре за нас, но когато виждаме механизма на ние като група сме по-важни от вие като семейство група, си взимам нещата и си заминавам. Да, абсолютно релевантен. Култа, когато почне да... Стане секта, нали? На ръба на нещо такова. Предпомням, че не всички са така. Не, то секта е малко натоварена на дума, нали? Защото там в началото на 90-те имало е годен на сектите, но много от тия секти са били нормални. Представяш си Мун веднага, масовите сватби на Мун и някакви такива, или тия деца му убиваха там и бяха... Да. Чакали летящата чиния да дойде. Дойде и ядяли отрова. И всичките са снайкове, между другото. Така ли? Знаеш ли го? Това има едно прекрасно вид, колко да е прекрасно, нали, мъртви хора на видеото не е толкова прекрасно, но всичките са снайк и даже някой се беше бал скоро в един подкаст, че това било тайна рекламна кампания на Nike. Много данк, твърде данк. Твърде, да. Рекламна кампания. Добре, онлайн събитие някакво, нямате ли нещо, което... Ами, сега, освен барбекюто, това е ясно, вече всички са там. Не разбрахме къде, но... Ние правим доста
често онлайн. Къде е барбекюто? Ами, не мога да го кажа, защото. Реклама на събитие, елате. Той е затворено, той е само за членове. Станете членове. Значи станете членове на. Ние имаме там, сега не знам колко са дичо трябва да кажа, но имаме между 200 и 400 членове такива, нали, на организацията, които ходят на тия само за членове. И в някакъв смисъл леко рекламирам членството с. Леко култ ми бие. Да, ние сме култ, но ние сме финансов култ. Не даваш ли пари? Нямаме супер много големи изисквания към тебе, ако даш пари. Да. Нали? Да. Финансов култ е супер. Даже не е нужно да си либертарианец. Както искаш, даваш пари. Ако даш пари, между другото, с нашия подкаст е така Patreon. И ние сме финансов култ, ако даваш пари, но да не ни харесваш, но дай пари. Между другото, и нали, в екип имаме Patreon, но подкрепите в Patreon нещата, които ви харесват. В смисъл, това е супер важно. Подкрепете момчетата. Това е начина, нали, като човек, който ходи в медии и вижда какви неща стават там. Ви казвам, че, нали, примерно, Бивол доста добре успя да се финансират от. Бивол са супер и са наши приятели. Димитър Стоянов ни е. Да, бил той гост. Да, той е бил гост. Страхотен. Не съм го гледал, но видях, че ви е бил гост. Да, поздрави. Те успяват да се финансират. Нека повече още такива организации да успяват да си съществуват самостоятелно, да не са зависими от. Дали от рекомендатори, дори от. Дали от европейски програми. Излезе преди. Колко време беше едно изследване, една информация за това, че колко всъщност са зависими българските медии получават евросредства. Което какво значи? Че директно са зависими от някъде в държавата от някого. Абсолютно. И нали, то тип зависимости много лесно могат да бъдат прекъснати, особено като става въпрос за, нали, така малки организации като нали, един подкаст, като хората подкрепят, като се кефите, подкрепите. Това е последните ни няколко гости, между другото, само че сме ги подкупили да кажат нещо за Patreon, всеки споменава, което означава, че сме на правилния път, наистина хората трябва да подкрепят. Нека. Ако искат да е, смисъл, ако им харесва просто съдържанието, ако имат възможност. Нека, не е много кинти, аз подкрепям различни такива неща, не е нещо особено. Не ги забелязваш. Като отираме сега тук в ракета Кия и спия 100 лева, изям 100 лева, не? Това, че съм дал примерно 5 лева на месец на някого, да, нали? Нищо е това, нищо е. Ами, супер, много ти благодарим за това гостуване. Много благодаря за поканата, беше ми супер приятно. Беше ни много интересно и пак да дойдеш при нас. Ами, поканете ме специално, а между другото, с дичката си говорихме последния път, каза, че ще правите Собър Октобър. Да, ще го поканим него официално, със сигурност ще бъде част от това ще е супер, събитието, защото той беше много активен миналата година. Между другото, той напуши един наш приятел, който никога не беше пушил преди това. О, това е много интересно. Да, под моя заръка. Ама не провали се леко. Ама не го хвана, не го хвана, ми то става. Като човек не е пушил. Първия път е странно, да. А може да това не да не разбереш. Да, аз. Чувал съм, че така работи марихуаната, смисъл. Да, и аз нямам представа, но съм чел. Да, че така може да се случи, нали? Те всъщност популяризират четенето за марихуана, как действа всъщност българското либертарианско общество. Да, супер яки неща. Да сте живи и здрави. Само напред и пак да дойдеш да ни погостуваш. И Карагегов, и той трябва да се появи, между да си говорим неща. Отново може да си партнираме с Либерти така в този Собър Октобър, така активно. Може би трябва да направим по-нататък някакъв дебат с някой от консерватор, между другото, и с вас по някои от тънките моменти на различните виждания. Аз съм на линия. И ние като едни две не много умни маймунки, може да изясняваме за нас за какво си говорите. Да превеждаме на. Се опитваме. Да. Супер. Аз. Защото ако на нас може да ни обясните такъв диспут ваш, значи ще разберем всички. Да. Няма да е твърде затворено. Широка публика. Еми, нашата публика е доста по-умна от нас като водещи, така че ако ние разбираме, значи 100% публиката разбира, което е окей. Okay. Мерси на всички, че бяхте с нас. Това беше 2200. Абонирайте се, харесайте, подкрепете ни в Patreon. Вижте отдолу всички линкове, които оставяме за БЛАО, за екип и така нататък. Вижте всичко, гледайте, бъдете здрави, чао! Вижте цяла вечер със Стойката, съм уникален. Това сега как ти заболя ръката, между другото. Не, аз